15. Остин се подпираше на едно от перилата на Трокмортън и се взираше с бинокъл към кораба, който водовъртежът изплю. Съдът се бе килнал на страна като пияница и бе нагазил толкова дълбоко във водата, че еднометровите вълни се плискаха по палубата му. По някакво чудо корабът успяваше да се крепи на повърхността, вместо да се върне във водния си гроб. Остин имаше богат опит в подводни спасителни операции и бе вадил от дълбините какви ли не неща, от атомни бомби до подводници. Нямаше съмнение, че според простите физични закони корабът не би трябвало изобщо да може да плава. Но Кърт знаеше също така, че в открито море се случват какви ли не странни неща. Не бе суеверен, но след години кръстосване из световния океан, за него необичайното се бе превърнало в обичайно. Затова Остин не се различаваше кой знае колко от моряците, които приписваха човешки характеристики на корабите. А този изглеждаше решен да разкаже за себе си. Остин пък бе решен да го изслуша. Какво го крепи над водата? Почеса се по главата Дзавала. Не знам, нито пък защо изобщо се показа, отвърна Кърт, без да престава да се взира в кораба. Може би е бил заровен на дъното или му е тежал товарът. Водовъртежът е разместил някои неща и корабът се е понесъл нагоре като дъска. Кърт мерна скептичното изражение на Джой допълни. Добре де, нямам никаква представа защо е изплавал и защо още не е потънал. Искаш ли да го огледаме по-отблизо? Джо, подобно на Кърт, се бе загърнал в едно от одеялата, които екипажът им бе дал, когато се качиха на борда след спасителната операция. Надявах се да се отпусна с бутилка от лежала текила, но щом толкова настояваш, отивам да се преоблека и ще те чакам в хеликоптера. Остин бе забравил, че от собствените му дрехи също капе вода. Мислих да отидем до там с моторница, да се качим на борда и да погледаме. Обичам разходка с лодка. А и няма лошо текилата да поотлежи още малко, тъкмо ще стане още по-добра. Уговориха се да се срещнат при лодката. Остин отиде да се преоблече, но преди да се върне при Джо, се отби в лазарета да нагледа двамата Траут. Спяха. Лекарят каза, че са изтощени, а стихиите здраво са ги поочукали, но след няколко часа сън ще са добре. На път към лазарета Кърт срещна и професор Адлер, който пък нямаше търпение да разпита Пол и Гамей за преживяването им във водовъртежа. Професорът бе разочарован, че не е успял да поговори с тях, но сякаш се ободри, когато Остин му предложи да разпита някой от членовете на екипажа на Бенджамин Франклин, които също се лекуваха на Трокмортън. Франклин стоеше на котва до кораба на Нампт, докато екипажът му направи оглед на щетите от сблъсъка с водовъртежа. Остин и Дзавала се срещнаха на площадката при моторницата и минути по-късно пореха вълните към тайнствения кораб. Остин направи няколко широки кръгчета с моторница, докато Дзавала снимаше. Морето бе осеяно с мъртва риба и какви ли не отломки. Остин пък оглеждаше кораба, като го сравняваше с тези на Ноа и Нампт. Изглежда относително нов, дълъг е около 100 метра. Говореше той. Изглежда така, както се чувствам аз след бурна нощ, добави Джо. Масивен е. Сякаш е строен за тежък товар, но не виждам кранове. Сигурно са се потрошили във водовъртежа. На корпуса не се вижда нито име, нито регистрация. Продължи Остин. Може да са били пирати. Предположението на Дзавала не бе толкова причудливо, колкото изглеждаше на пръв поглед. Съвременните пирати всъщност бяха доста сериозен проблем. Подобно на предците си, те нападаха кораби, за да отвлекат екипажа за откуп, да вземат товара или пък самия кораб, който след това използваха, за да нападат други. Може, неохотно се съгласи Остин. Корабът изглеждаше в относително добро състояние, въпреки престоя си на дъното. Изглежда не е бил дълго време под вода. Не виждам много ръжда, макар че силните води на водовъртежа може и да са я свалили. Намалиха скоростта на лодката. Мисля, че каквото можахме да видим от тук, го видяхме. Искаш ли да се качим? Според протокола трябва да почакаме капитанът да ни покани, отвърна Джо. Да, при нормални обстоятелства. Но навярно капитанът не е на лице. Виждам, че са вдигнали коктейлния флаг. Явно зрението ти е по-добро от моето. Аз виждам само една коруба, която като нищо ще се преобърне, ако някоя чайка вземе да се сбърка и да кацне върху нея. Тогава по-добре да сложим спасителните жилетки, преди да се качим. Дзавала се свърза с Трокмортън и предупреди корабът да е в готовност, а Остин насочи лодката към по-ниската част на кораба.
Изчака някоя вълна да ги издигне и натисна гъста. Моторницата се плъзна елегантно по палубата. Джопък бързо я привърза към едно штръкнало парче метал. Приведени напред като покривни работници, за да компенсират наклона, двамата полузапристъпваха, полупролазиха по палубата. Тя бе празна като футболно игрище, с изключение на разкривената метална конструкция на среднея. Стигнаха до конструкцията и се вгледаха в железата. Към палубата бяха прикрепени 4 трегера и оформяха стоманен квадрат. В квадрата имаше дупка с площ около 2 квадратни метра. Двамата се надвесиха над нея и се взряха в зайналата шахта. Някъде долу в метала се плискаха вълни. Стига чак до дъното, отбеляза Джо. За какво ли е служила? Навярно са съхранявали нещо вътре. Тази рамка сигурно е крепяла кран. Рамката бе отчасти скрита от подобни на черни спагети електрически кабели. Остин огледа хаоса, търсейки някаква логична подредба. Погледът му се спря на конус от метални клопове, дълъг около 8 метра. Беше се килнал на страна, оплетен в кабели и електрически проводници, които излизаха през пролуки в палубата. Конусът му напомни нещо. Перки над водата. Плешивият с странната татуировка на главата, който се суетеше край една черна кутия и го уверяваше, че всичко ще е наред. Косатките и нападението им, приключило също толкова внезапно, колкото бе започнало. Без да се замисля, Остин каза. Спайдърбарът. Кой? Погледна го изненаден завала. Спайдърбарът, така се казваше онзи, който ме спаси, когато косатките в Пюджит се разбесняха. На яхтата му имаше умалена версия на онзи конус там. А какво представлява конусът? Откъде да знам, ти си механикът, ти кажи. Завала се почеса по главата. Всички кабели водят към конуса. Предполагам, че се е намирал над дупката, върху някаква носеща конструкция. Може да са го спускали във водата през дупката. Но не мога да си обясня защо. Ако му пуснеш ток, може да заработи като автомобилна свещ. Остин обмисли думите над завала и рече. Да видим какво има долу. Джо се ухили. Не мога да устоя на възможността да се вмъкна в карантиите на кораб, който би се преобърнал при едно кихване. Мислех, че чайките те тревожат повече. Най-много ме тревожат кихащите чайки. Погледни на ситуацията от друг ъгъл. Помисли си само, къде би искал да си сега, на бюрото си в Нампт или тук, с хубава гледка към океана? Бих искал да съм зад вулана на корвета си, с гледка към красива блондинка. Приемам думите ти за съгласие, отсече Остин. Мисля, че знам откъде ще влезем. Въпреки шегите, двамата бяха наясно какъв риск поемат, като се спускат под палубата. Но завала вярваше безрезервно на преценката на Кърт и би го последвал и фада, ако трябва. А зоркото око на Остин бе мярнало люк, който водеше към шахта надолу. Той стигна до него, освободи механизма и отвори люка. Отвътре се разнесе смрад, от която и двамата се олюляха. Остин откачи халогенния фенер от колана си и го насочи към отвора. Мощният лъч освети стъпенките на метална стълба. Свалиха спасителните жилетки, само щяха да им пречат, а и нямаше да им свършат работа, ако корабът се преобърне, докато са под палубата. Остин се спусна пръв. 6 метра по-надолу усети твърда повърхност под краката си, но не пусна стълбата, защото подът бе силно наклонен. Джо застана зад него. Огледа се и каза. Изглежда доста приветливо. Да вървим да кажем здрасти. Като се подпираше по наклонената стена, Остин запристъпва по тесния коридор. След 10 метра стигна до стълбище, което водеше още надолу. Допълнителното спускане не му се нравеше, а и усети как палубата се накланя с още няколко градуса. И двамата знаеха, че преобърнели се корабът, с тях е свършено. Нямаше да имат време да се измъкнат. Остин обаче бе решен да се добере до тайните на кораба. Късмет ли е ли се чувстваш днес? Попита той и гласът му отекна между стените. Завала се усмихна. Току-що се сдърпахме с огромен водовъртеж и победихме. Мисля, че късметът днес е на моя страна. В основата на стълбището се озоваха на палуба, точно като горната. Тук обаче коридорът свършваше не с стълбище, а с врата, която двамата без колебания отвориха. Когато прекрачиха прага, носовете им подсказваха, че нещо в обкръжението им се е променило. Вместо солената морска миризма от коридора, тук се усещаше някакво електрическо напрежение, все едно бяха влезли в магазин за електроника.
Остин обходи помещението с лъча на фенера. Намираха се на малка площадка, надвиснала над огромен триум, в който имаше редица от 4 масивни цилиндрични предмета. «Прилича на електрогенератор в язовира Ховър», каза Остин. «Това нещо може да осигури захранване за малък град. Или за голяма свещ», допълни Остин, сещайки се за повредената намотка на палубата. Насочи лъча на фенера си нагоре. Десетки дебели електрически кабели се спускаха от тавана към генераторите. Скръц. Палубата под тях потрепери и се наклони. «Мисля, че чайката ти току-що кацна», каза Кърт. Дзавала вдигна глава. «Да се надяваме, че не е настинала и не киха». Остин бе смел, но не и глупав. Върнаха се по стъпките си и излязоха на открито. Свежият въздух и слънчевата светлина им подействаха като освежителен душ след клаустрофобичния мрак в утробата на кораба. Съдът определено се накланяше. Остин обаче още не беше готов да се предаде. Никъде не се виждаше основа за мостик, но на кораба все някъде трябваше да има контролно помещение. Докато Дзавала се свързваше с Трокмортън, за да ги уведоми за находката им, Остин се примъкна по наклонената палуба към кърмата. Натъкна се на още няколко люка към вътрешността на кораба. Стана му ясно, че ще стреля на посоки и ще извади нечуван късмет, ако улучи верния. И в този момент откри, каквото търсеше. Близо до един от люковете в средата на палубата от към задния край на кораба видя кръгли следи. Предположи, че тук са били основите на радиоантените, унищожени във водовъртежа. Отвори люка и направи знак на Дзавала да го последва по стълбата. Както и преди, стълбата ги отведе до долна палуба и до коридор. Но този коридор беше дълъг не повече от 3 метра и свършваше с врата. Отвориха я и пристъпиха вътре. «Мисля, че току-що открихме екипажа», каза Дзавала. В контролната зала имаше 6 разложени трупа, скупчени в единия и край. Остин не искаше да нарушава вечния покой на екипажа, но знаеше, че е важно да научи възможно най-много за случилото се. Той пристъпи в помещението. Джовър беше на крачка зад него. Внимателно огледаха контролния пулт. Имаше десетки уреди и бутони. Пултът беше много по-сложен от всичко, което Кърт бе виждал. Той предположи, че генераторите в трюма са се управлявали от тук. Разглеждаше уредите, когато корабът внезапно проскърца, а после сякаш простена. «Кърт!» възкликна Дзавала. Остин знаеше, че ако останат още секунда, ще се присъединят към труповете, скупчени в залата. «Мисля, че приключихме тук», рече той и посочи вратата. Този път водеше Джо. Двамата забързаха по коридора, почти набегом се изкачиха по стълбата и отново се озоваха на палубата под топлите слънчеви лъчи. Остин се опита да брои на ум секундите, които минаха, след като чуха онова странно проскърцване, но в бързането само се объркваше. Нямаха време да стигнат до лодката, да включат двигателя и да я пуснат на вода. Не спряха да вземат спасителните жилетки и се затичаха към по-ниската част на кораба. Щом стигнаха, направо скочиха във водата и заплуваха колкото можеха по-бързо. Когато корабът започнеше да потъва, щеше да създаде течение, което щеше да ги завлече под водата и затова трябваше да се измъкнат от обсега му. Отдалечиха се на прилично разстояние, спряха и се обърнаха. Ниското перило бе потънало изцяло под вода, а палубата беше почти перпендикулярна на повърхността на морето. Кихащата чайка на Джо явно най-после бе кацнала, защото корабът се преобърна. Постоя още няколко минути над водата като лъскав гръб на костенурка. Колкото повече вода нахлуваше в трюма, толкова повече потъваше корабът. Накрая остана да се вижда само малка част от корпуса. Сетне и тя се скри под разпенените вълни. Морето си прибра своето. 16. Радвам се да се запознаем, професор Курц, рече Харолд Мънфорд, професорът по зооархеология в университета в Фейрбанкс. Ще пиенете ли чаша Ерл Грей? Благодаря, с удоволствие, рече мъжът, който седеше в кабинета на Мънфорд. Гостът имаше продълговато лице, квадратна челюст и светло-сини очи. Кафявата му коса си вееше. Мънфорд наля 2 чаши чай и подаде едната на събеседника си. Дълго сте пътувал. Фейрбанкс е далеч от Берлин. Да, така е, доктор Мънфорд, но винаги съм искал да стигна до тук, до последната граница на цивилизацията. Това бързо се променя, усмихна се Мънфорд. Беше пълен мъж на средна възраст с лице на добронамерен морж. Даже си имаме Уолмарт звезда.
Но все още сравнително лесно човек може да отиде и на по-диви места, пълни с гризли и лосове. Дано да стигнете до парка в Денали. Звезда верига супермаркети. Да, това е целта ми. Тази възможност ме вълнува дълбоко. Пътуването е целодневно, но си струва. Съжалявам, че сте се разминали с Карла Януш. Както ви казах по телефона, тя тръгна на експедиция преди няколко дни. Едва в последния момент взех решение да дойда, обясни Шрьодер. Неочаквано ми се отвори свободно време и ми щукна да я посетя. Но ви благодаря, че ме посрещнахте след толкова кратко предизвестие. Няма проблем. Не ви виня, че искате да се срещнете с Карла. Тя е блестящ учен и прекрасна млада жена. Доскоро беше на разкопки в каменоломната при река Гърстъл на около 100 км от тук. Открихме дяла нибивни от мамути. Много се развълнувахме. Статията и за експлоатацията на мамути от ранните ловци бе едно от най-добрите изложения по темата, които съм чел. Знам, че би се радвала да се срещне с човек с вашата академична биография. Шрьодер се бе здобил с тази впечатляваща биография в една стайчка за копирни услуги в Анкарич. Визитките му го представяха като Херман Курц, професор по антропология в Берлинския университет. Бе заел фамилията на таинствения герой от сърцето на мрака на Конрад. По време на целия си живот не можеше се спре да се удивлява на силата на няколко напечатани думи, съчетани с увереност. Най-трудно му беше да си върне австрийския акцент, след десетилетия живот в Средния Запад. Чел съм статията, кимна Шрьодер. Както казвате, много е впечатляваща. Четох и онази, в която излага теорията си за изчезването на мамутите. Типично за Карла. След като заключи, че човекът почти не е имал пръст в изчезването на мамутите, направи смелото предположение, че той е бил в резултат на някаква катастрофа. Можете да си представите каква беше реакцията. Да, наистина новаторска теория, но ми хареса дързостта й. А тезата е има ли нещо общо с експедицията? Разбира се. Надява се на един отдалечен сибирски остров да намери доказателства за нея. Шрьодер издобузи. Сибир е много далеч от тук. Как се стига до там? Карла взе самолет до остров Врангел, след това ще се качи на ледоразбивач, който минава край новосибирските острови и който ще я вземе обратно след 2 седмици, а няколко дни след това ще е обратно тук. Още ли ще сте в Аляска по това време? За жалост не. Но и завиждам за приключението. Веднага бих се отказал от всичко, за да я последвам, ако можех. Мънфорд се облегна назад на стола и скръсти ръце зад главата си. Остров Айвари ще се окаже новият Канкун, рече той с широка усмивка. Моля. Погледна го изненадано Шрьодер. Остров Айвари е мястото, където работи Карла. Вчера дойде и някакъв мъж от Дискавери и каза, че щял да снима филм за връх МакКинли. Явно е чувал за трудовете на Карла. Много се заинтересува, когато му казах за острова. Спомена, че може да се отбият. Разпитаме подробно за проекта. Явно нищо не е пречка, когато ти е тлъста чековата книжка. Как се казваше? Попита Шрьодер. Може би съм попадал на него при пътуванията си. Хънтър, отвърна Мънфорд. Скот Хънтър. Едър, мускулест, мъж. Шрьодер се усмихна, но в очите му се четеше презрение към тънко замаскираната игра на думи в фалшивото име. Хехме, не ми говори нищо, каза той на глас. Разбира се, осведомил сте го колко трудно се стига до острова. Насочих го към летището да говори Джо Харпър. Някога е летял по отдалечени кътчета на свободна практика, а сега е шеф на полярна звезда Ер. Правят туристически обиколни на изолирани части от Русия. Шрьодер глътна набързо чая си, макар да изгори гърлото му. Благодари на Мънфорд за гостоприемството и веднага се опъти с колата към летището на Фейрбанкс. Летището се намираше край северния полярен кръг и бе удобно място, където могат да презареждат големи товарни самолети по маршрути между далечния изток и Америка. Докато Шрьодер паркираше, излетя един Боинг 747. Самото летище бе относително малко и на Шрьодер му се наложи да попита само веднъж, за да открие офиса на полярна звезда Ер. Рецепционистката му се усмихна приветливо и каза, че господин Харпър ще го приеме, когато приключи разговора си по телефона. Самият Харпър излезе няколко минути по-късно. Приличаше на специално подбиран за тази роля, жилав, с остри очи и волево изражение. Явно не му беше лесно да се превърне от пилот в туроператор.
Беше си подстригал брадата старателно, но косата му стърчеше непокорно. Ризата му беше нова и прилежно изгладена, но беше пусната над чифт избелели дънки, явно носени дълго и твърде удобни, за да бъдат сменени. Мъжът излъчваше професионализъм, но в очите му се четеше тревога. Наведе се и прошепна на ухото на рецепционистката нещо за горивни разходи, а после покани Шрьодер в кабинета си. Работното му място едва побираше бюро и компютър. Всичко останало бе претъпкано с купчини папки. Харпър осъзнаваше какъв вид има кабинетът му. Извинете ме за неразборията. Полярна звезда е все още семейна компания и сам се грижа за голяма част от документацията. Всъщност, аз и жена ми отвън вършим почти всичко. Разбрах, че летите отдавна, каза Шрьодер, а Харпър като че се пообудри. Пристигнах тук през 84-та година. Имах си един Чесна и от години летях с нея. После купих още няколко, много малки, но ги продадох, за да си позволя онзи корпоративен самолет на пистата, синия, с звездите по него. По-класните клиенти харесват бързите обиколки първа класа. Как върви бизнесът? Добре, може да се каже. Но не бих казал същото за себе си. Харпър вдигна купчина хартия от бюрото и я пусна обратно. Блъскам се върху тези неща, докато успеем да си позволим човек, който да се занимава с тях. Но това е мой проблем. А вашият какъв е? Преди час говорих с доктор Манфорд в университета. Каза ми, че ще водите телевизионен екип до остров в Сибир. А, да, хората от Discovery. От остров Врангел ще се качат на рибарско корабче. Шрьодер подаде една от чисто новите си визитки. Бих искал да стигна до нов сибирски острови. Дали бих могъл да се присъединя? Няма проблем. На самолета има много място. Само ще трябва да си платите билета. За жалост, обаче са резервирали всички места, и на самолета, и на корабчето. Шрьодер помисли, преди да отговори. Може би бих могъл да поговоря с тях, за да ми позволят и аз да дойда. Опитайте. Отседнали са в хотел Уестмарк. Кога тръгвате? Харпър погледна часовника си. След 2 часа и 21 минути. Ще отида да говоря с тях. Шрьодер получи упътвания къде се намира хотела. Бързо го намери и на рецепцията попита за екипа на Discovery. Администраторът каза, че ги е видял да влизат в бара преди малко. Шрьодер му благодари и надникна в бара. Беше полупразен, хората седяха по един или по двама. Единствената групичка бе на една от ъгловите маси. Разговаряха, събрали глави. Бяха 4. Шрьодер си взе вестник от фоайето, седна на маса, близо до 4-мата, и си поръча газирана вода с лайм. 2 от мъжете му хвърлиха изпитателен поглед и бързо се върнаха към разговора. Едно от предимствата на старостта е, че те прави невидим, помисли си Шрьодер. Младите просто спират да ти обръщат внимание. Той реши да провери прозренията си. Един от мъжете стана от масата и влезе в туалетната. Докато онзи се връщаше, Шрьодер се надигна и нарочно се блъсна в него. Извини му се надълго и на широко, ала мъжът само изруга и го изгледа свирепо. Случката показа 2 неща на възрастния мъж. Че новият му външен вид, обръсната брада и боядисана коса, върши работа, и че мъжът от телевизионния екип носи пистолет в кобур под мишницата. Шрьодер реши да изпробва късмета си още веднъж. Щом се върна от туалетната, вместо да отиде на своята маса, той приближи масата на групичката. Здравейте! Каза той с американския си акцент. Разбрах, че сте от Discovery. Господин Хънтър? Едрият мъжага, очевидно предводителят, го огледа с присвити очи. Да, аз съм Хънтър. Откъде научихте името ми? Всички в хотела за това говорят. Рядко ни навестяват знаменитости, отвърна Шрьодер и предизвика ухилени физиономии на масата. Само исках да ви кажа колко ми хареса онзи филм за древните хети преди няколко месеца. Мъжът сякаш се озадачи. Мерси. Каза той, без да сваля студеният си поглед от Шрьодер. Но сега имаме работа, извинете ни. Шрьодер се извини, че им е отнел от времето и се върна на масата си. Групичката се разсмя зад гърба му, но той бе направил своята проверка. Гледаше Discovery постоянно. В последните 6 месеца нямаше никакви филми за хетите. Екипът бе прикритие. Шрьодер бавно отпиваше от газираната вода и мислеше какво да направи. Накрая избра най-директния начин. Отиде до колата и извади изпод седалката пистолет с заглушител. Върна се в бара на хотела тъкмо на време. Мъжете плащаха и се надигаха от масата.
Шрьодер ги последва в асансьора и се вози с тях, бъбрейки като изкофял старец. С удоволствие отбеляза леките им подигравателни усмивки и отекчени погледи. Слезе заедно с тях на третия етаж, огледа се объркано, сякаш не знаеше как се е озовал тук и къде е всъщност. Заштура се притеснено, докато мъжете го отминаха с презрение и се прибраха по стаите си. Шрьодер запомни номерата над вратите. Изчака около минута и се приближи до вратата на една от стаите. Извади пистолета и огледа внимателно коридора и в двете посоки. Не се виждаше никой. Почука на вратата. Миг след това тя се отвори. Мъжът го изгледа сърдито. Беше същият, който го отпрати в бара. Но сега беше без сако и се виждаха двата пистолета в кобури под мишниците му. Какво искаш по дяволите? Май съм изгубил ключа за стаята си. Дали бих могъл да използвам телефона ви? В момента съм зает. Отсече мъжът и сложи ръка на кобура си. Разкарай се. Мъжът понечи да затвори вратата, но Шрьодер беше по-бърз. Извади пистолета и го гръмна между очите. Мъжът се свлече на пода, а в погледа му се четяха едновременно ужас и изумление. Шрьодер отново огледа коридора, прекрачи тялото и го придърпа навътре в стаята. Продължи по същия начин и с останалите стаи. Тук там се наложиха леки промени, но накрая резултатът навсякъде беше един и същ. Единия път малко избърза и му се наложи пак да стреля. А другия път пък асансьорът се отвори, точно когато издърпваше тялото в стаята. Но накрая всичко беше наред, и четиримата мъже бяха мъртви и то за по-малко от 5 минути. Шрьодер нямаше никакви угризения, докато хладнокръвно и безмилостно премахваше мъжете един по един. Те бяха просто бандити, като голяма част от онези, с които се бе сблъсквал или с които бе работил. Тези дори бяха доста нескопосани и невнимателни. Вероятно се бяха събрали набързо. Не бяха първите му жертви, а нямаше да са и последните. На всяка от вратите на мъртвите мъже окачи табела моля, не ме безпокойте. След няколко минути беше на път към летището. Харпър още се ровеше в купа с документи. Говорих с онези от телевизията, каза Шрьодер. Променили са решението си. Ще продължат към остров Кодиак, за да снимат мечки. Мамка му. Защо не ми казаха? Може да им се обадите и да ги питате. Но когато ги потърсих, вече се готвеха да тръгват. Харпър грабна телефона и се обади в хотела. Поиска да го свържат с стаите на мъжете от екипа. Когато никой не вдигна, той тръшна ядосено слушалката върху вилката и разтърка очи, сякаш щеше да се разплаче всеки момент. Прекрасно. Разчитах на парите от този преход, за да платя вноската за пилето навън. Тези направо ме съсипаха. Нямате ли други полети в графика? Не е лесно. За една сделка са нужни дни, а понякога дори седмици. Значи самолетът и лодката са свободни. Да, свободни са. Да познавате някой, който би се заинтересувал от това? Всъщност, познавам. Шрьодер бръкна в джоба си, извади дебела пачка и я хвърли върху купчината документи. Това е за отиване, както и за лодката. Навръщане ще получите още толкова. Условието е да стоите в готовност няколко дни, докато приключа делата си на място. Харпър взе пачката и я погледна, само 100 тачки. С това мога да си купя цял нов самолет, намръщи се той. Да не е нещо незаконно. Нищо подобно. Няма да превозвате нищо. Само мен. Имате ли документи? Паспортът и визата ми са в срок, всичко е наред. И би трябвало, като се има предвид колко платих, помисли си Шрьодер. Беше се отбил в Сиатъл и с нетърпение бе изчакал любимият му фалшификатор да сътвори личността на професор Курц. Харпър протегна ръка. Имаме сделка. Отлично. Кога можем да тръгнем? Когато сте готов. Тогава съм готов. След час вече бяха във въздуха. Шрьодер се бе отпуснал на седалката и се наслаждаваше на уединението си. Отпи голяма глътка от скоча, осигурен му предвидливо от Харпър. Самият Харпър уверено водеше самолета. Докато Фейрбанкс се смаляваше под тях, а машината се отправяше на запад, Шрьодер въздъхна дълбоко. Ясно му беше, че е просто един старец, който се опитва да върши работата на млад мъж. Помоли пилота да не го безпокои известно време и затвори очи. Беше уморен и му трябваше сън. Предстоеше му нещо, което изискваше кристално бистра мисъл. Изчисти съзнанието си от емоции и се отдаде на съня. 17. Бенджамин Франклин, корабът на Ноой, се клатушкаше несигурно като моряк след сбиване в бар.
Битката с водовъртежа си бе казала своето и двигателите имаха нужда от крайно внимателно отношение, за да не се повредят окончателно. Трокмортън се движеше на няколко стотин метра зад Франклин, в случай, че се появи проблем. Докато двата кораба кретаха бавно към Норфък, от запад се появи тюркоазен син хеликоптер с огромен надпис на НАМТ. За няколко минути увисна като колибри над Бенджамин Франклин, а после меко кацна на палубата. Отвътре се показаха четирима души с медицинско оборудване. Няколко души от екипажа посрещнаха екипа и го придружиха до лазарета на кораба. Никой на борда не беше ранен сериозно, но капитанът бе поискал помощ, защото парамедикът на борда не успяваше да се справи с множеството натъртвания и охлузвания. Презаредиха хеликоптера и качиха на него двамата моряци с счупени ръце. Остин благодари на капитана за гостоприемството, а после и той, заедно с семейство Траут, Завала и професор Адлер се качиха в хеликоптера. След няколко минути бяха във въздуха. 2 часа по-късно хеликоптерът кацна на твърда земя и двамата ранени моряци бяха настанени в чакащата ги линейка. Семейство Траут хванаха такси до дома си в Джорджтаун, Вашингтон, като взеха Ядлер с себе си, а Завала откара Остин до дома му край река Потомак, в Фейрфакс, Вирджиния, на километър от централния щаб на ЦРУ в Лангли. Бяха се разбрали утре сутринта в 8, след като си починат добре, всички да се съберат при Кърт. Остин живееше в стара викторианска сграда, използвана някога като хангар за лодки и разположена на самия бряг на реката. Купия, още когато работеше за ЦРУ. Горният етаж на постройката бе мансарда, предназначена за живеене, но предишните собственици бяха запуснали не само тази сграда, но и цялото имение. Когато Остин се заеда и стъргуши и възстанови вътрешността на къщата, както и стария разкош на фасадата й, му се наложи да се справи с безброй семейства мишки и какви ли не още живинки. Под жилищната част беше разположен същинският хангар, където Остин държеше състезателната си гребна лодка и малък хидроплан. Щом тръшна вратата зад гърба си, Кърт пусна чантата на пода в антрето и влезе в просторната всекидневна. В дома му миналото и съвременността съжителстваха в прекрасна хармония. Автентичните колониални мебели от тъмно дърво контрастираха с въросаните стени, по които висяха модерни картини, наред с картини на примитивисти и навигационни карти. По рафтовете, високи от пода до тавана, бяха подредени подвързани с кожа приключенски романи на Конрад и Мелвил, както и очевидно често разлиствани томове с философски произведения, които Кърт обичаше да чете. Част от редките му пистолети за дуели, които той колекционираше, бяха подредени зад стъклени витрини. В обширната му музикална колекция имаше най-вече прогресив джаз, в хармония с хладнокръвието, енергичността и таланта му за импровизации. Остин преслуша телефонния си секретар. Имаше немалко съобщения, но нито едно от тях не беше спешно. Включи уредбата и стаята се изпълни с лудежкото пяно на Оскар Питърсън. Кърт си наля от най-хубавата текила, която имаше, плъзна в страни стъклената врата към терасата и излезе. Заслуша се в тихото приплясване на вълните току под краката му и вдиша дълбоко ухаещите на цветя изпарения от реката, така различни от соления океан, където прекарваше по-голяма част от времето си. След няколко минути се върна в къщата и взе от рафта един от томовете с древногръцки философи. Разлисти страниците, докато не намери любимата си Платонова алегория за пещерата. В нея Платон прекрасно описваше как хората сме като приковани в пещера и виждаме само сенките по стените и смятаме, че това е реалността. Сега аз трябва да успея да разбера кое е сянка и кое – реалност, помисли си Остин. През последните дни се опитваше да подреди в главата си хаоса от случилите си неща. Припомняше си отново и отново единственото, което не можеше да проумее – тайнствения кораб. Кърт седна зад бюрото си и включи лаптопа. Като си спомни това, което доктор Адлер направи на кораба, той отвори сайта с сателитния образ на района край гигантския водовъртеж. Върна се назад в архива на сайта до деня на потъването на Южна красавица. Двете огромни вълни, потопили кораба, се виждаха ясно. В едно от изображенията корабът бе петънце на радара, а в следващото го нямаше. Остин увеличи мащаба, за да вижда по-голяма част от океана и забеляза нещо, което му бе обягнало досега. Край зоната на потъването на красавицата имаше още 4 кораба, по един във всяка от 4-те посоки. Всички бяха разположени на равно разстояние един от друг.
Остин се втренчи в сателитния образ и върна още няколко дни назад. Корабите ги нямаше. После пък прескочи напред, малко след потъването. Корабите бяха само три. На изображението от следващия ден вече нямаше нито един. И той като платоновите затворници в пещерата се опитваше да различи реалността от сенките, но определено притежаваше едно сериозно предимство пред тях. Можеше да поиска помощ. Кърт се пресегна към дебелия телефонен указател на Нампти и набра един номер. Здрасти, Алън. Кърт Остин се обажда. Тък му се върнах от едно плаване. Дано не те будя. Няма проблем, Кърт, радвам се да се чуем. Какво мога да направя за теб? Можеш ли да дойдеш на една среща у нас, утре в 8 сутринта? Важно е. Разбира се. Последва пауза. Ме. Знаеш с какво се занимавам, така ли? Алън Хибер бе един от десетките учени в Нампт, които се трудеха упорито и без много шум в сърцето на огромната океанографска организация, доволни, че се занимават с това, което им интересно, и че работят в екзотични, но и важни полета на изследване. Няколко месеца по-рано Остин бе слушал доклад на Хибет на един симпозиум на Нампт, където ученият говореше за комуникацията и наблюденията в открито море. Кърт бе впечатлен от широтата на познанията му. Отлично знам с какво се занимаваш. Специалист си по електромагнетизъм, експерт по антените. Ти си проектирал електронните очи и уши, с които Нампт проучва дълбините на океана и с които отдалечени един от друг екипи си общуват. Четох и статията ти за влиянието на площта върху радиационните излъчвания от антени с намалени размери. Наистина ли? Поласкан съм. Като цяло обичам да човъркам по машини, а екипът ви за специални операции по-скоро е събрал приключенци, нали така? Остин и екипът му бяха легенда в Нампт, а Хибет бе изненадан, че искат помощта му точно оттам. Остин се засмя горчиво. Ръцете го боляха от каскадата с полтраут и беше уморен като куче. Напоследък сме по-скоро приключили, отколкото приключенци. Наистина ще ни е от полза експертното ти мнение. Ще се радвам да помогна с каквото мога, съгласи се Хибет. Остин му обясни как да стигне до дома му и каза, че очаква с нетърпение срещата им. После си записа няколко неща в тефтера, докато идеите му още бяха пресни. След това приготви цяла кана кенийско кафе, остави кафеварката на автоматичен режим и се качи в стаята си в една от кулите на къщата. Свали дрехите си, гмурна се в хладните завивки и почти мигновено заспа. Сякаш след броени минути яркият сутрешен светлик го събуди. Кърт скочи от леглото, изкъпа се и се обръсна, облече удобна тениска и шорти и набързо си изпържи бъркани яйца и шунка. Хапна ги на тераса и тък му си оставяше чинията в мивката, когато на вратата почукат завала. Няколко минути по-късно дойдоха семейство Траут и професор Адлер. А веднага след тях се появи Алън Хибет, висок и слаб, с чорлава бяла коса. Имаше мраморно бяла кожа, която избухваше в червено от притеснение. И цветът на кожата му, и болезнената му стеснителност бяха следствие от ежедневието му в лабораторията, далеч от хора и слънчева светлина. Остин наля по чаша кафе на всеки и поведе групата към кръглата тикова маса на терасата. По принцип би трябвало една подобна среща да се проведе в офиса на Кърт в зеленикавата офис сграда в Арлингтън, където беше щабът на Нампт. Ала той все още не бе готов да отговаря на въпроси, нито да споделя мисли с когото и да било, освен с екипа си. Имаше нужда от още информация, преди да сподели откритията им с ръководството на Нампт. Остин се настани на един стол и се взря с копнеж в осеяната с слънчеви зайчета река, където обикновено гребеше всяка сутрин, сетне огледа хората край масата и им благодари, че са дошли. Чувстваше се като Ван Хелсинг, свикал стратегически съвет преди сражение с Дракула. За миг се изкуши да попита дали някой е взел чесън, но вместо това премина директно към същността на въпроса. В Атлантическия и Тихия океан се случва нещо много странно. Морето е разбъркано като яйца в купа. Един кораб е бил потопен, може би има и втори. За сега тези са, за които знаем. Още един кораб за малко не бе споходен от същата съдба, а на няколко души косите им се изправиха за година напред, включително и на моя милост. Погледна Адлер. Професоре, би ли бил така добър да опишеш явленията и да ни представиш част от теориите си? С радост. Отвърна Адлер. Той описа потъването на непотопимата южна красавица, а също така как откриха краба.
После описа сателитните доказателства за огромните вълни в близост до мястото му на потъване. Накрая, леко притеснен, сподели теорията си, че смущенията може би не са от естествен характер. Докато говореше, професорът внимателно се взираше в лицата на събеседниците си и сякаш търсеше в тях признаци на съмнение. За свое облегчение срещаше само съсредоточени и сериозни погледи. Обикновено бихме приписали всичко това на цар Нептун, който е решил да потича на дъното, но има няколко неща, които отхвърлят тази хипотеза, каза той. Сателитните изображения показват, че и други части от океана са пострадали от същото и в явленията има необичайна симетрия. Той показа на лаптопа на Остин снимките, които двамата бяха разглеждали преди няколко дни. Когато професорът приключи, Остин помоли семейство Траут да опишат спускането си в бездната. Всички мълчаливо изслушаха Гаме и Пол, които се редуваха да разказват за случилото се и как са се измъкнали. Казвате, че когато се е появил водовъртежът, в небето е имало светкавици, така ли? Попита Хибет. Гаме и Пол кимнаха. След това Дзавала разказа за изскочилия от дълбините кораб и за проучването на борда му. Хибет живо се заинтересува от описанието на електроцентралата и повредената метална конструкция на палубата. Ще ми се да бях там, за да видя със собствените си очи, рече той. Мога да ти предложа нещо почти толкова добро, успокои го Дзавала и след няколко мига дигиталните снимки от таинствения кораб се появиха на екрана на лаптопа. Остин попита Хибет какво мисли. Ученият, взрян с свъсени вежди в екрана, поиска още малко време, за да разгледа по-подробно снимките. Очевидно е, че огромни количества електричество са захранвали нещо в центъра на тази конструкция, каза той и посочи конусовидната рамка. Но в това му състояние ми е трудно да кажа за какво служи. Джо я описа като огромна свещ за кола, каза Остин. Хибет се почеса по глава. Може би не е това. Прилича по-скоро на огромна намотка на Тесла. Много от електрическите вериги, които позволяват на това нещо да работи, не се виждат. Къде е корабът сега? Отново потъна, отговори Дзавала. Реакцията на Хибет изненада Остин. В сивите очи на учения блестеше нескрито вълнение. Това от всякъде бие бърникането по антени. Потри ръце той. Прехвърли снимките още веднъж. Накрая вдигна очи и погледна хората около масата. Някой тук да е наясно с работата на Никола Тесла. Аз съм единственият, който чете редовно списание Популярна наука, похвали се Дзавала. И за това знам, че Тесла е изобретил променливия ток. Хибет кимна. Точно така, той е американски инженер от сръбски произход. Откривателната. Нар. Въртящи се магнитни полета, т. Е. Че магнитното поле може да бъде завъртяно, ако сложиш под прав ъгъл две намотки и пуснеш променлив ток през тях. Чудя се дали не би могъл да го повториш на английски, помоли Адлер учтиво. Хибет се засмя. Разбира се. Ей, сега ще ви разкажа цялата история. Тесла се преместил в САЩ и започнал работа при Томас Едисон. Но двамата се скарали, разделили се и дори станали конкуренти. Едисон смятал, че бъдещето принадлежи на правия ток, Тесла пък смятал, че принадлежи на променливия. Тесла продал една голяма част от патентите си на Уестингхаус, върли конкуренти на Едисон, включително и патента за многофазна система за генериране на електрически ток. Именно на базата на тази система Уестингхаус печелят проекта за изграждането на Ниагарската ВЕЦ, а изпълнението й било възложено на Тесла. Един от многобройните патенти, които Тесла продал на Уестингхаус, е патентът за индукционния двигател, чийто принцип е в основата на съвременните двигатели. Едисон си останал с електрическата кружка и фонографа. Тесла е автор и на много други патенти, някои от тях доста налудничави, вметнат Завала. Така е. Тесла е бил инженерен гений. Патентовал е безпилотен летателен апарат с електрическо захранване, който можел да лети с 25 000 км в час и да се използва за оръжие. Измислил е и нещо, което нарекал телесила, лъч на смъртта, който разтопявал самолетни двигатели от 400 км разстояние. Работил е много и по безжичните електрически импулси. Занимавала го е възможността да насочва електрически импулси, подсилвайки ефекта им. Дори веднъж заявил, че е предизвикал земетресение от лабораторията си. Тесла като нищо е изпреварил времето си. Балистични ракети, лазери. Замислено рече Остин.
На теория всичко е било изрядно, но изпълнението никога не отговаряло на очакванията. Напоследък Тесла се превръща в нещо като култова фигура. Конспиративно настроените подозират, че някои правителства, включително американското, експериментират с по-рисковите му теории. А какво мислиш ти? Попита Остин. Конспиративните мислители не гледат където трябва. Тесла привлича вниманието им, защото е странен. Истината е, че изследванията и теориите на Ласло Ковач притежават много по-голям унищожителен потенциал. И той като Тесла е бил гениален инженер. Родом е от Будапеща, където Тесла е работил в края на 19 век. Ковач използва част от постиженията му за отправна точка, но се концентрира основно върху електромагнитни лъчения с свръхниска честота. Занимавала го възможността за бъдещи електромагнитни войни. Твърдял, че определени излъчвания могат да влияят на атмосферата, да предизвикват стихии и всякакви други неприятности и това сериозно го разтревожило. Всъщност той извел идеите на Тесла на ново ниво. Били обяснил. Ковач изследвал набор от честоти, с които електромагнитният резонанс може да се фокусира и да се усили от материалите край него. Формулирал резултатите си в теоремите на Ковач. Публикувал откритията си, но отказал да огласи пълния набор честоти, които биха позволили да се построи описаното от него устройство. Без доказателства, останалите учени не приели думите му сериозно. Добре, че никой не му е повярвал, рече професор Адлер. На света му стигат и военните средства, с които разполага. Някои все пак му повярвали. Нацистите били много отворени към всякакъв мистицизъм, окултни и псевдонаучни теории. Историите за нацистките археолози, търсили Грала, отговарят на истината. Те отвлекли Ковач и семейството му. След края на войната станало ясно, че са го затворили да работи в тайна лаборатория по проект за супероръжие, с което да спечелят войната. Но изгубиха, вметна Остин. Не само Тесла е имал проблеми с високото мнение за себе си, явно Ковач също се е провалил. Хибет поклати глава. По-сложно е, Кърт. След войната са открити статии, които показват, че Ковач е бил на ръба на огромен скок. За щастие, така и не го е направил. Защо? Руснаците превзели лабораторията в източна Прусия, където се смята, че е работил. Но Ковач вече го нямало. След войната руснаците продължили да изследват теоремите на Ковач. САЩ също знаели за тях и много искали да говорят с Ковач. Важността на електромагнитните излъчвания не обягнало от нюха на нашите военни. Преди години в лабораторията в Лос-Аламос имало голяма конференция за приложни военни технологии, почиващи върху изследванията на Ковач. И се е провела на мястото, където е осъществен проектът Манхатън Звезда. Колко подходящо, отбеляза Остин. Звезда проект за разработване на атомно оръжие, осъществен в периода 1939-1945 година. Под ръководството на американския физик Опенхаймер. Благодарение на този проект са разработени и взривени бомбите в Хирошима и Нагасаки. По повече причини, отколкото изобщо можеш да предположиш. Манипулирането на електромагнитни излъчвания може да се окаже по-унищожително от атомно оръжие. Военните взимали изследванията на Ковач много сериозно. По време на Първата война в залива сме изпробвали оръжия, базирани на електромагнитни импулси. Някои твърдят, че тези наши експерименти, както и подобни, извършени от руснаците, причиняват земетресения, вулканични изригвания и смущения в климата. Затова се заинтересувах от светкавиците в небето. Защо светкавиците са толкова важни? Попита Остин. Много свидетели на американските и на руските експерименти описват сияния в небето или светлинни избухвания, причинени от електромагнитните лъчения, обясни Хибет. Разкажи ни повече за експериментите, подкани го Остин. Около един американски проект, HARP, програма за високочастотни активни изследвания на полярното сияние, в момента се вихрят много дискусии. Идеята е да изстреляме фокусиран електромагнитен лъч в ионосферата. На хартия е академична програма, която ще подобри световните комуникации. Някои обаче смятат, че това е преди всичко военен проект с най-разнообразни цели, от защита срещу космически обекти до контрол над съзнанието. Не знам на какво да вярвам, но проектът е базиран изцяло върху теоремите на Ковач. Спомена нещо за намотка на Тесла, каза Остин. Какво имаше предвид?
Прост тип трансформатор, направен от две намотки. Енергийни разряди преминават от едната към другата, предизвиквайки контролирани мълни. Вероятно сте ги виждали по филмите, постоянно присъстват в лабораториите на лудите учени. Гамей, която до момента слушаше мълчаливо, се приведе напред и попита. До сега говорихме за лъчения, изпратени в земята или във въздуха. Какво ще се случи, ако същите тези лъчения бъдат изпратени в океана? Нямам представа, разпери ръце Хибет. Океанската геология не е по моята част. Но е по моята, обади се Пол. Нека те попитам нещо, Алън. Могат ли усилени електромагнитни вълни да проникнат дълбоко в земната кора? Без съмнение. В такъв случай е възможно лъченията да предизвикат аномалии в земната мантия, така както Харп, за който спомена, смущава атмосферата. Какви аномалии по-точно? Попита Адлер. Въртопи и водовъртежи, например. Значи може да предизвика подобни явления в морето? Попита Остин. Хибет стисне брадичката си с ръка. Движещият се пласт, разтопена скала под земната кора създава магнитното поле, което обгръща планетата. Всякакви смущения в това поле биха могли да предизвикат какви ли не проблеми. Професор Адлер удари си умрук по масата. Знаех си, че съм прав. Някой си играе с океана ми. Не забравяйте, че все пак говорим за огромни разстояния и повърхност от безкрайни квадратни километри, включи се Пол и внесе малко разум и спокойствие. Чувствам, че разговорът се завърта отново около голямата автомобилна свещ на Джо или на мотката на Ален. Дори подобно устройство да притежава огромна мощ, пак би било незначително в сравнение с масата на Земята. Настъпи мълчание. Ами ако устройствата са повече? Чу се внезапно гласът на Остин. Той премести лаптопа в средата на масата и го завъртя, за да видят всички точиците на радара по поразения регион. Пол веднага разбра какво вижда. Четири кораба, като всеки се концентрира върху малка площ. Така може и да се получи. Кърт кимна. Ще ви покажа и още нещо интересно, каза той и зареди сателитните изображения малко след потъването на красавицата. Мисля, че един от тези кораби сам е паднал в капана на явлението, което са предизвикали. Всички сякаш бяха съгласни. Това обяснява метода, рече Завала. Но не разбирам защо го правят. Преди да отговорим на този въпрос, каза Кърт, може би трябва да се съсредоточим върху друг въпрос. Въпросът кой стои зад всичко това. Тук не говорим за плацика Невавана. Безименни, безлики хора са си дали много труд, за да разбъркат цял океан. Убили са екипажите на два кораба, или поне за толкова знаем, причинили са щети за милиони и всичко това с неизвестна цел. Готови ли сте да се хванем на работа? Остин огледа колегите си около масата. Хибет понечи да стане. Още кафе ли искаш? Ухили му се Остин. Хибет го изгледа смутено. Не, промърмори той, всъщност, смятах да се върна в офиса си в Намт. Предположих, че повече не ви трябвам. Джо, разкажи на Алън за правилото Хотел Калифорния. С радост. Същото като в песента на Игълсе, Алън. Станеш ли част от екипа за специални операции, можеш и да се отпишеш, но не можеш да си тръгнеш никога. Нужни са ни познанията ти по електромагнетизъм, обясни Остин. Ти ще ни помогнеш да разберем дали бленуванията на Тесла и Ковач са възможни на практика. Къде можем да научим повече за теоремите на Ковач? Най-добре да отидем направо при източника. Проучванията в Америка са се извършвали в Лос-Аламос. Дори има научно общество на името на Ковач, което пази работата и документите му. От време на време съм им пращал запитвания. Остин се обърна към Адлер. Надявам се, че с Ален ще можете да работите заедно. Разчитаме на вашите научни заключения и открития. После се обърна към Завала. Джо, флотилия от електроцентрали си е сериозна работа. Някъде трябва да са ги направили по поръчка. Ще потърся къде можа да са ги направили, кимна Завала. Бихме могли да отидем до Ню-Мексико и утре ще сме се върнали, предложи Гамей. Остин кимна. Разберете докъде са докарали онези експерименти и дали продължават да работят в тази посока. Ние ще се разровим за всичко, писано някога за Ковач. Може би ще се натъкнем на нещо, което ще ни подскаже на къде да вървим. Остин благодари на всички и предложи да се срещнат отново след завръщането на Пол и Гамей. Двамата с Завала щяха да се видят няколко часа по-късно в главния щаб на Намт.
Пътюм към вътрешността на дома си Остин подмина библиотеката си и забеляза тома на Платон. Сенки и реалност. Реалност и сенки. Запита се какво ли би си помислил древният философ за тази загадка. 18. Карла лежеше в спалния си чувал и слушаше воя на вятъра, който се блъскаше в стените на траперската и барачка. Мислеше за реакцията си, след като видя бебето мамут. Изумена. Слаба дума. Имаше чувството, че я бе ударил гръм. Насили се да диша равномерно и бавно и в края на краищата дисциплината и научен взе превес и тя се зае да изучава екземпляра на масата. На око й се струваше, че бебето е дълго около метър и е високо около 90 см. Теглото му едва ли превишаваше 70 кг. Ясно се виждаха всички характерни белези, които тя познаваше по изображенията, останали от каменната ера, издължената глава, с снопче косми на върха и гърбица между раменете. Бивните биха започнали да се извиват, вероятно животното беше мъжко. У възрастите бивните достигаха до 5 метра дължина. Ушите бяха малки, а хоботът – къс в сравнение с тялото. Дори след пълно съзряване щеше да остане по-къс, в сравнение с хоботите на съвременните слонове. Тялото беше покрито с кестенява козина. По размерите на бебето Карла заключи, че е на около 7-8 месеца. Струваше и се, че е видяла най-съвършено запазения екземпляр от вида мамут Хус примигениус открит някога. Повечето останки не бяха нищо повече от късове плът и кости. А пред нея лежеше цяло животно и то в много по-добро състояние от Ефи, открита при Фейербанкс, както и от руските екземпляри Дима и Зарков, дори от най-прочутия от всички, светкавично вкоченената березовка, чиято плът още ставаше за ядене. В стомаха на бебето откриха лютичета, явно ги беше изяло непосредствено преди смъртта си. Карла не можа да се въздържи и се обърна към другите учени. Невероятно! Възкликна тя. Къде го открихте? Казва се Бабар. Открихме го на брега на едно старо речно корито, обясни Мария. Бабар ли? Трябваше все някак да го кръстим, усмихна се Мария. Едно време имах книжка за царя на слоновете Бабар. Мисля, че е чудесно име. Поздравления за всички! Каза Карла с усмивка. Това сигурно е научното откритие на века. Благодарим! Отвърна Мария. За съжаление това откритие е до някъде проблем за експедицията ни. Не разбирам. Време е за вечеря, прекъсна ги Арбатов. Ще поговорим на масата. Още щом погледнеше Арбатов, човек разбираше, че не пропуска много вечери. Всички се отправиха към голямата шатра. Обстановката беше толкова уютна, че Карла трудно можеше да повярва, че са на изолиран арктически остров. Сгъваемата масичка бе покрита с мушама с цветенца. Няколко фенера пръскаха мека жълтеникава светлина. Газовите печки бунтяха и бе топло и приятно, макар че платнището от време на време плющеше от студения вятър от към реката. Започнаха с украински борш, после хапнаха гулаш с телешко, а за десерт имаше понички. Пиха чай, а после и водка, която притъпи зъбите на настъпващия вечен студ. Карла изяде последната си поничка и рече. Изумена съм, че може да готвите толкова вкусно и разнообразно при тези условия. Няма защо да умираме от глад или да ядем полуфабрикати като американците, рече Мария. Стига да имам огън, казани продукти, мога да готвя като в най-изискания московски ресторант. Карла вдигна чашата с водка. Отново ви поздравявам за откритието. Трябва много да се радвате и да се гордеете. Японската деликатност на доктор Сато долови опитът на Карла да зачекне щекотливата тема. Благодарим ви. Отвърна той. Както ви споменахме по-рано, това откритие до някъде се превръща в проблем и хвърли поглед към Арбатов. Руснакът кимна и продължи думите на колегата си. Нали знаеш каква е целта на експедицията ни? Да, отвърна Карла. Искате да откриете мамут, от който да вземете проба за клониране. Точно така, потвърди Арбатов. Семето на този проект бе посято през 1999 година. Когато международна експедиция откри в Гуца замръзнала пръст някои обещаващи останки. Зарков, уточни Карла. Останките бяха кръстени на семейството, собственици на земята, където бяха открили мамута. Именно. Генетични лаборатории от цял свят се заинтересуваха от зверчето. Твърдяха, че ако от меките му тъкани успеят да извлекат ДНК, ще успеят да клонират вълнист мамут.
От кълта обаче извадили само кости, без меки тъкани, доколкото си спомням. Да. Тъй, че амбициите за клониране се поуталожиха, но не и интересът. Експериментите продължиха, за разказва Арбатов. Група японски и китайски учени успяха да клонират две крави с кожни клетки от мъртъв ембрион, замразен на същата температура като в Сибир. От тогава експедициите все търсят подходящи останки именно в този район. Аз и съпругата ми работим за сибирски резерват, който ще опита да осемени женски индийски слон, а после и да стори същото и с полумамутите, които би родила. Надяваме се до 50 години да се получат 88% вълнист мамут. Това е съвместен проект с Япония, намеси се доктор Сато. От 97-ма година насам студенти от университета в Кинки и ветеринарни експерти от Кагошима, откъдето е и докторито, търсят ДНК проби. Под вечните сибирски ледове предполагаемо лежат 10 милиона мамута, тъй че се надяваме да открием нужното. А как точно ще стане клонирането? Попита Карла. Сложно е. Всеки етап трябва да бъде осъществен перфектно, рече и то. Ще извлечем цяла ДНК нишка от меката тъкан, ще вземем яйцеклетка от женски слон и ще я облъчим с радиация, за да унищожим нейната ДНК. След това ще вкараме на нейно място мамутската ДНК, ще оплодим яйцеклетката и ще я върнем в матката на слоницата. Обичайната слонска бременност трае 22 месеца, но нямаме представа колко би продължила за това същество. Нито пък как ще се грижим за бебето хибрид. Всяко от препятствията по пътя е сериозно предизвикателство само по себе си, поклати глава Карла. Откриването на мека тъкан е най-голямото, додаде Мария. До сега, уточни Карла. Идеалният случай би бил да открием бременен мамут, но и това може да свърши отлична работа. Объркана съм, изгледа ги внимателно Карла. На мен ми се струва, че имате предостатъчно мека тъкан в тялото на съществото в бараката. Четиримата учени се спогледаха. Най-накрая доктор Сато взе думата. Има проблем с юрисдикцията. Случаят напомня малко на съдебен спор на двама разведени родители за детето им. Не ви трябва цялото тяло. ДНК проба е достатъчна. Да, отвърна Сато. Но знаете каква е конкуренцията в научния свят? Който се върне у дома с целия екземпляр, ще подпомогне кариерата и банковата си сметка и то много сериозно. А кой го откри? Арбатов свира мене. Сато и то, но ние предявихме право на собственост, защото го пренесохме до бараката, а и в момента е на руска земя. А не е ли имало споразумение как ще се действа в подобен случай? Има, разбира се, но никой не беше предполагал, че ще открием толкова съвършен образец, отвърна Мария. Разумни хора сме, продължи Арбатов. Мария беше тази, която въдвори спокойния тон. Преди това имахме разгорещени дискусии и надълго и нашироко обсъждахме дали да ти кажем. Рошихме, че няма да е практично да го скрием, нито пък ще е честно. Тъй, че в момента нямаме представа какво да сторим. Прави сте, въздъхна Карла. Имате сериозен проблем. Четиримата кимнаха единодушно. Но не е непреодолим, добави тя и четиримата я зяпнаха изненадано. Моля те, само не се прави на Соломон и не ни предлагай да разделим бебето на две, стрелна я Арбатов. Нищо подобно няма да правя. Отговорът ми се струва доста очевиден. Открийте втори екземпляр. Може би има и други в същия район. Аз ще ви помогна. Изучавала съм старателно топографията на острова, чак до Плейстоцена, когато степите са гъмжали от тези същества. Мисля, че мога да ви открия местата, които са били най-гъсто населени и са предлагали най-добри условия за живот. Това ще увелича шансовете ви да намерите и друг екземпляр. Доктор Сато погледна Карла и рече. В моята страна ценим съгласието повече от разногласието. Предлагам да потърсим втори екземпляр. Ако не сме го открили, докато се върне корабът, ще съобщим на спонсорите си и ще ги оставим да се борят в съда. Мария дипломатично остави решението на съпруга си. Сергей, ти си ръководител на проекта. Какво мислиш? Мисля, че госпожица Януш предложи решение, което устройва всички ни. Тогава може би и вие бихте могли да ми помогнете с моя проект, усмихна им се Карла. Моите извинения, каза доктор Сато. Така сме се вглъбили в своите проблеми, че забравихме добрите обноски. Какво се надявате да откриете тук? Отговор на загадката за изчезването на мамутите.
Изчезването им през плейстоцена. Попита Мария. Карла кимна. Представете си как е изглеждал островът преди 20 000 години. Земята край шатрата ни е зеленела и потрепервала под стъпките на огромните стада мамути. Гигантите са били високи над 4 метра, най-големите слонове в историята. Кръстосвали са древния свят преди 3 милиона години, имало ги е в Северна Америка, от Северна Каролина до Аляска, в по-голямата част от Русия и Европа, дори в Великобритания и Ирландия. Но до 8000 г. Хехре. Са били почти изчезнали. Мамутите са си отишли, оставяйки ни кости, над които учените като нас да си блъскат главите. Отмирането им е една от големите световни загадки, съгласи се Мария. Мамути, мастодонти, саблезъби тигри. Всички изчезват от лицето на Земята преди 10-12 хиляди години, както и още 200 други вида едри бозайници. Милиони животни загиват по цялата Земя. Какво се надяваш да откриеш тук? Не съм сигурна, свира мене Карла. Както знаеш, за изчезването им има три теории. Първата е, че ловците от културата Кловис са ги изтребили. Проблемът с тази теория е, че не обяснява изчезването им в страни, различни от Северна Америка. Все пак културата Кловис не е била разпространена в други части на света, каза Арбатов. А няма и в каменелости, доказващи тази теория, тъй че преминаваме към втората, вирус-убиец, покосил бозайниците по света, рече Карла. Значи смитате, че тази теория е най-достоверна? Погледна я внимателно доктор Сато. И да, и не. Ще се върни на нея, когато спомена и третата теория – драстични климатични промени. В края на плейстоцена климатът се променил рязко. Но в тази теория също има голяма пробойна. Животните по многобройни острови са оцелели. И те биха изчезнали, ако изчезването е било свързано с климата. Значи не е безразборен лов, нито вирус, нито климатична промяна. Тогава какво е? Попита Сергей. Спорът винаги се свежда до две теоретични школи. Едната е катастрофизмът, според която едно събитие или поредица от събития са причинили изчезването им. Другата е униформизмът, която заявява, че това се е случвало постепенно, а факторите са били много и разнообразни. А ти към коя клониш? Към никоя. Нито една теория не обяснява изцяло всички факти. Мисля, че всяка от изброените има своето място и значение. Изчезването вероятно е започнало с катаклизъм или поредица от катаклизми, цунами, вулканични изригвания, избълвали отрови, които пък са променили растителността. И в тази теория има пробойна, прекъсна я Арбатов. Според доказателствата изчезването е продължило стотици или дори хиляди години. Това не е пробойна. Моята теория отчита откритията на купища мамутски трупове в масови гробници и обяснява защо част от вида е оцеляла дълго след това. Доказателствата сочат, че много животни са загинали внезапно. Но знаем също така, че някои разновидности мамути са съществували чак до появата на пирамидите. Катаклизмът е отслабил стадата до толкова, че болестите и ловците са успели да ги довършат. Изчезването на някои видове пък е имало лавинообразен ефект. Хищниците, изхранващи се с мамути и други създания са били лишени от прехраната си. Мисля, че си на прав път, но твърдиш, че този катаклизъм се е случил рязко. В един момент мамутите са били господари на света, а в следващия са изчезвали. Не е ли малко смело предположение? Никак. Макар че признавам, че теорията за полярното изместване е спорна. Полярно изместване ли? Преместване на полюсите. Никой от нас не е геолог, рече Арбатов. Моля те, обясни. С радост. Под полярно изместване обикновено се има предвид едно от две неща. Магнитно-полярно изместване, размяна на двата магнитни полюса, която би причинила много неприятности, но не и нещо, което да доведе до гибелта на живи същества. Другото е геологично-полярно изместване, преместване на земната кора над разтопеното ядро. Нещо подобно би могло да предизвика катаклизъм, подобен на онзи, унищожил мамутите. Арбатов я изгледа твърде скептично. Основаваш теорията си на предполагаемо изместване на полюсите. Трябва да признаеш, че такова нещо няма как да се случи. Напротив, случвало се, а по-важното е, че може и да се повтори. Арбатов демонстративно взе чашата от ръката на Карла. Гостенката ни май попрекали с водката. Карла отвърна престорено официално.
С радост ще ви позволя да прочетете статията, в която развивам теорията си, доктор Арбатов. Може би тогава ще разберете повече неща. Особено уравненията, показващи как смущения в земното електромагнитно поле могат да причинят изместване на полюсите. Разрази се спор за и против теорията й. Въпреки привидното постигане на съгласие, в групата двата лагера ясно си личаха. Карла не беше изненадана от това. Учените с нищо не се различаваха от останалите хора, освен може би, че бяха по-суетни и по-дребнави. Мария, вежлива, ала и безкомпромисна, сложи край на словесните престрелки. Извини ни, задето сме тъй груби към теб. Ти все пак си наш гост, каза тя и изгледа мъжа си кръвнишки. Какви са плановете ти за утре? След като Арбатов бе неутрализиран, препирнята спря тъй рязко, както и бе започнала. Може би някой ще ми покаже къде сте открили бабар. Отговориха й, че няма проблем. Помогнаха на Мария да разчисти масата и не след дълго Карла беше в спалния си чувал. Старата сграда бе изненадващо добре изолирана и топла и на Карла и бе много уютно, ако се изключат щапокащите дребни зверчета. Развълнувана от наученото през деня, тя не можеше да заспи. Спомни си стихчето за лека нощ, което рецитираше дядо й, когато заживя с него след смъртта на родителите си. Още след първата строфа вече спеше дълбоко. 19. Семейство Траут пристигнаха в Албъкърки късно след обед и после караха до Санта-Фе, където смятаха да пренощуват. Рано на следващата сутрин се опътиха към Лос-Аламос и естествената му цитадела, кацнала върху трите възвишения, започващи от платото Панаретос. Докато изминаваха последните 40 км до целта си, Пол забеляза, че поведението на съпругата му се промени. В началото тя не спираше да говори за околните пейзажи и постоянно го увещаваше да спрат в някое индианско селище, а сега седеше тиха и сякаш някак отсъстваща. Грош за мислите ти. Предложи той. Съобразен с инфлацията, разбира се. Просто се загледах в хоризонта. Всичко изглежда толкова спокойно. И се сетих за проекта Манхатън и за ужасяващите сили, които е отприщил. Така или иначе, някой е щял да го стори. Радвай се, че ние сме били първи. Знам, но още ме потиска мисълта, че не сме се научили да контролираме духа от бутилката. Давай го по-весело, скъпа. Ядрената сила ще се окаже вехта работа в сравнение с тези водовъртежи и вълни на стероиди. Мерси, че ми посочи предимствата им, изгледа го кисело гамей. Лос-Аламос се бе променил много от дните на Робърт Опенхаймер и екипът му гени, успели да поставят силата на атома в метален цилиндър. Сега бе оживен югозападен град с молове, училища, паркове, симфоничен оркестър и театър, но никога не бе успял, а може би и не искаше, да се отърве от тъмното си минало. Макар че националната лаборатория в града се занимаваше с мирни научни изследвания, призракът на проекта Манхатън още витаеше във въздуха. Лабораторните здания, където се извършваха проучвания по поддръжката на ядрени оръжия, все още бяха недостъпни за обществеността, което подсказваше, че градът продължаваше да служи и на военната ядрена мощ. Туристите в музея на лабораторията можеха да докоснат копия от дебелака и мълчугана, първите атомни бомби, както и да разгледат бойни глави в различни размери и да се снимат с статуи в реален ръст на Робърт Опенхаймер и генерал Гроувс, двете звезди на свръхсекретното съглашение между военни и учени, в резултат на което се появяват атомните бомби, пуснати над Хирошима и Нагасаки. Пол и Гамей се отбиха в библиотеката на националната лаборатория и говориха с една асистентка, с която се бяха свързали преди това по телефона. Жената им беше приготвила папка с информация за Ласло Ковач, уви най-вече биографична информация и нищо, което вече да не знаеха. Ковач наглед бе просто бележка под линия в голямата наука. Подобно на Тесла, своя много по-известен предшественик, Ковач си спечелил култова слава, обясни асистентката, но теориите му били повече научна фантастика, отколкото наука. Може би ще научим повече при научното общество на името на Ковач, вметна Гамей. Асистентката изгледа двамата си посетители неразбиращо. После избухна в смях. Какво има? Попита я Гамей. Асистентката се изчерви и рече. Съжалявам. Просто. Вие сами ще видите. Жената не спря да се усмихва, докато ги изпращаше до вратата. Връзката им с научното общество на името на Ковач бе жизнерадостен мъж на име Ед Фробишър. Когато му се обадиха, той каза,
че тича по задача и им предложи да се срещнат в един магазин за преоценени стоки на име Черната дупка. Магазинът се намираше в края на града, близо до някаква триъгълна сграда, на която имаше голяма табела с надпис «Институт на Омега Мира, първа църква на високите технологии». Църквата и Черната дупка бяха собственост на някакъв местен тип, Ед Гротас, който се занимаваше с изкупуване на лабораторно оборудване. Притежаваше екземпляри на цели десетилетия, например, такива от времето на проект Манхатън. Наричаше ги ядрени отпадъци и ги рекламираше пред луди учени, творци и плюшкиновци. Дворът край магазина бе задръстен с бомбени обшивки, колички, офис мебели и електронно оборудване. В склада пък следваха рафт след рафт с устаряла електронна техника, гайгерови броячи, осцилоскопи и електрически табла. Пол и Гамей попитаха касиера дали познава Фробишер. Мъжът ги поведе към един стелаж, където друг мъж си говореше сам, докато тършуваше и скупчи на контролни пултове. «Гледайте!» рече Фробишер, след като си стиснаха ръцете. «Този пулт сигурно е струвал месечната заплата на средния данъкоплатец през 50-те. Сега е буклук. Не и за мен и за такива като мен, разбира се». Фробишер бе едър мъж, висок почти 1,90 м, с широк граден кош и корем, увиснал върху широкия му войнишки колан. Носеше карирана жълта риза, от която чак очите боляха дори без ярко-червените тиранки, крепящи панталоните му под напора на грандиозния му търбух. Крачолите му пък бяха натъпкани в рибарски ботуши до коляното, макар да се намираше насред градче в пустинята, а не насред блато. Гъстата му, чисто бяла коса бе подстригана с бретон, който падаше над четвъртите очила с дебели рамки. Фробишер плати за пулта и поведе гостите си към един прашен и очукан Крайслер. Каза на Пол и Гамей да му викат Фроби и предложи да го последват до дома му, където се помещавало научното общество на името на Ковач. Докато излизаха от града, Гамей се обърна към Пол, който караше. «Приятелят ни Фроби да ти напомня за някого. Нашумен и висок капитан Кенгуру Звезда. Звезда персонаж от американско детско телевизионно шоу. Кърт ще ни е длъжник», рече Гамей с въздишка. «По-добре беше да ме засмуче водовъртеж». Пътят се изкачваше и се виеше през хълмовете над града. Къщите оредяха. Колата на Фробишер зави по къса, застлана с чакъл улица и заподскача като гумена топка. Накрая спря пред миниатюрна кирпичена къщичка. Дворът беше пълен с електронни буклуци, приличаше на умалена версия на Черната дупка. Докато крачеха между купчините ръждясващи обшивки и електронни корпуси, Фроби махна отривисто. «Всеки месец лабораториите правят търг. Май няма защо да ви казвам, че не пропускам нито един». «Май че не», рече Гамей с снисходителна усмивка. Влязоха в къщата, очудващо спретната в сравнение с хаотичния градински декор отвън. Фробишер ги въведе в малка всекидневна, мебелите бяха от кожа и хромиран метал като в офис. Край едната стена се виждаха метално бюро и два метални шкафа за папки. «Всичко тук е от националната лаборатория», похвали се Фробишер. Забеляза, че Траут е зяпнал един знак на стената с надпис «Радиоактивно» и се озъби в усмивка. «Не се тревожи. Това скрива дупка в стената. Като президент на научното общество на името на Ковач, искам да ви приветствам в главния ни щаб. Запознайте се с основателя ни». И той посочи една стара снимка до знака за радиоактивност, мъж на 40 и няколко години, с фини черти и пронизващ поглед. «Колко членове имате?» попита Гамей. «Един. Пред вас е. Както виждате, крайно придирчиви сме». «Да, забелязвам», рече Гамей с мила усмивка. Пол даде знак на жена си с очи при първа възможност да си тръгнат. Тя му кимна, че е разбрала и заразглежда библиотечките по край стените. Доста по-наблюдателна от съпруга си, тя бе забелязала нещо, което Пол пропускаше. Съдейки по заглавията, книгите бяха на извънредно засукани технически теми. Ако Фроби схващаше и част от нещата, написани в тях, явно бе извънредно интелигентен. «Моля, седнете», покани ги той и сам седна зад бюрото. Пол и Гамей също седнаха. Знаеха, че най-добрият начин да приключат разговора е по-бързо да го започнат. «Благодарим, че се съгласихте да се видим», рече Пол като встъпление към сбогуването. «За мен беше удоволствие», радостно отвърна Фроби. «Честно казано, към научното общество в днешно време няма много голям интерес. Посещението ви е голяма работа. Откъде сте?» «От Вашингтон», отвърна Пол.
Сините очи на Фроби заблестяха. Още по-голяма работа. Трябва да подпишете книгата ми за гости. Кажете сега защо се интересувате от Ласло Ковач. И двамата работим в НАМТ, обясни Гамей. Един наш колега ни спомена за работата на Ковач, както и че тук в Лос-Аламос има общество и най-пълната документация по темата. В библиотеката на Националната лаборатория открихме много малко неща. Онези там мислят, че е бил измамник, рече с неприязен Фробишер. И ние останахме с такова впечатление, съгласи се Гамей. Нека ви разкажа за обществото. Едно време работех в Националната лаборатория, бях физик. С колегите, край масата за карти, постоянно захващахме разговор за Тесла. Някои от нас смятаха, че Тесла с екстравагантността си незаслужено засенчва Ковач и че Ковач заслужава повече признание, отколкото е получил. Кръстихме групичката си за покер научно общество на името на Ковач. Пол се усмихна, но вътрешно стенеше. Губеха време. Прокашля се. Ако се ориентирам правилно, научното общество е група за игра на покер, така ли? Да. Мислехме да се кръстим дом на покера, но някои от момчетата бяха женени и решихме, че група за интелектуални дискусии може да заблуди съпругите им. Значи никога всъщност не сте говорили за теоремите на Ковач? Попита Гамей. О, разбира се, че говорехме. Бяхме слаби покерджии, но добри учени. Бръкна в едно от чекмеджетата на бюрото си и извади две тънки книжки, които подаде на Пол и Гамей. Това ни беше отправната точка, копия на оригиналната статия на Ковач, в която той говори за революционните си теории. Това пък са материали от една конференция върху работата му. Беше си чисто оплюване. Продават се за 4,95 всяко. Имаме и биографии, малко по-скъпи са, за да покрие разходите по отпечатването. Пол и Гамей разгледаха една от книжките, гъсто изписана на унгарски, пълна с дълги, неразбираеми математически уравнения. Пол погледна жена си извитна стига ми толкова и се приведе напред, готов да се изстреля през вратата. Гамей долови нетърпението му и леко го докосна по лакътя. Книгите по рафтовете ви са много задълбочени, а твърдите и че сте бил физик в лабораторията, затова ценим мнението ви. Дано не ви прозвучи обидно, но знаете, че по край Ковач и теориите му се вихрят много спорове. Дали не е бил просто гениален шарлатанин? Или е бил нещо повече? Без съмнение не е бил шарлатанин. Но никога не е доказал нищо експериментално и е отказал да сподели подробности с обществеността. Защото е знаел, че информацията е твърде опасна. Простете ми, но това звучи като извинение след провал, усмихна се Гамей. Изобщо не е това. Било е проява на уважение към човечеството. Пол долови, че Гамей крои нещо, тъй че влезе в крачка. Ако го е било грижа за човечеството, защо е работил с нацистите? Попита той. Бил е принуден. Заплашили са семейството му. Доколкото разбрах, нацистите са ги убили, рече Гамей. Ужасно е, не мислите ли? Съпругата и децата му са загинали заради изследванията му. Тя плесна с брошурата по коляното си. Недоказани теории за смъртоносни електромагнитни вълни. Бледите страни на Фробишер почервеняха и той заприлича на варен омар. След миг лицето му се проясни и той им се усмихна широко. Добра работа. Успяхте да ме залъжете, после се вгледа в лицата им. А сега, моля ви, кажете ми кои сте наистина. Гамей погледна Пол, а той кимна. От екипа за специални операции на НАМТ сме, рече тя. Искате ли да видите значките ни? Вярвам ви. А какво правят тук членове на най-голямата океанографска организация? Лос-Аламос е доста далечи от Тихия и от Атлантическия океан. Мислим, че тук можем да открием ключа към някои загадъчни океански смущения. Фробишер свъ си вежди. Какви смущения? Водовъртежи и вълни великани, достатъчно големи, за да потопят кораби. Извинете, но не разбирам за какво говорите. Един от учените ни от НАМТ предположи, че смущенията може да са вследствие от смущения в електромагнитното поле на Земята и спомена теоремите на Ковач. Продължавайте, загледа ги с любопитство Фробишер. Двамата един след друг му разказаха всичко, което се беше случило, както и предположенията им, че проблемите са причинени от човешка ръка. Божичко! Рече Фробишер пресипнало. Започва се. Какво се започва? Изгледа го подозрително Пол.
Може и да сте от НАМТ, но сте се намесили в нещо много по-голямо, отколкото можете да си представите. Често ни се случва. Част от длъжностната ни характеристика е. Фробиша се втренчи в Пол и Гамей. Спокойните им лица сякаш го отрезвиха. Той стана, отиде в кухнята и се върна с 3 студени бири. Казахме ти кои сме, с изкусителна усмивка рече Гамей. Сега е твой ред. Звучи справедливо, той га врътна наведнъж половината си бира. Първо, малко история. Почти всички знаят за писмото на Айнщайн до Рузвелт. Пол кимна. Естествено, писал му е, че контролираната атомна верижна реакция прави възможна атомната бомба. Предложил му САЩ да разработят оръжието, преди немците да успеят. Точно така, каза Фробишер. Президентът е назначил комитет по въпроса и резултатът е работата тук, в Лос-Аламос. Малцина обаче знаят за второто писмо на Айнщайн в края на войната. То е останало непубликувано. В него Айнщайн предупреждава за опасността от електромагнитна война. Но за разлика от Ковач, когато считали до някъде за шарлатанин, мнението на Айнщайн имало тежест. По това време президент бил Труман. Той назначил комитет и така се родил опит, подобен на проекта Манхатън. Чухме, че и руснаците се стремели към същото, подметна Гамей. Точно така. До средата на 60-те сме били рамо до рамо. И докъде са стигнали те? Далеч. Съсредоточили са се върху сушата и са предизвикали няколко земетресения. След голямото земетресение в Аляска сме отвърнали на удара. Причинили сме някои небезобидни наводнения и суши в Русия. Но това са били дребни работи. Наводнения, трусове. Не бих казала, че са дребна работа, прекъсна го Гамей. Било е само за загрявка. Учените и от двете страни са открили едновременно, че комбинираната мощ от експериментите им може да промени трайно земното електромагнитно поле. На отдалечен остров Берингово море се състояла тайна среща между двете държави. Имало и учени, и официални лица. И от двете страни били представени доказателства за последствията от експериментите, базирани на теоремите на Ковач. А откъде знаеш всичко това, щом срещата е била тайна? Попита Гамей. Просто е. Бях там. Съгласихме се да прекратим изследванията и да се върнем към по-малкото зло, ядрената сила. Трудно ми е да повярвам, че има нещо по-лошо от ядрен холокост, Гамей повдигна вежди. Повярвайте ми, Фробишер се приведе напред и сниши глас, все едно някой ги подслушваше, тайната бе толкова важна, че във всяка страна бяха организирани охранителни структури. Всеки, по-любопитствал или по-назнайващ нещо за Ковач и труда му, губеше интерес, или при нужда самият той се изгубваше. Значи научното общество на името на Ковач не е било оправдание, за да се събирате на покер? Досети се Пол. Фробишер се усмихна. Тази версия обикновено върши работа за пред повечето хора. Не, сформирахме обществото като част от цялата организация по безопасност. Смяташе се, че ще е първа спирка за всеки, заинтересуван от работата му. Ако бяхте дошли 5-6 години по-рано, за да ми задавате подобни въпроси, щях да се обадя по телефона, а вие щяхте да изчезнете. Имате късмет, че отрядът се разпадна преди няколко години. Какво се случи? Попита Пол. Отрязаха финансирането, и Фробишер се подсмихна. Загуба на институционална памет. Неколцината, които знаеха за споразумението, умряха и отнесоха тайната в гроба. Никой не подкрепи това перо в бюджета, затова то отпадна. С времето Ковач и работата му потънаха в забвение. Подобно на Тесла, Ковач беше култова фигура за конспиративните теоретици. Повечето, които минават от тук, са откачалки, като онзи статуирания паяк на главата. По-разумните пък ги отклонява Фроби. Добра роля, отбеляза Гамей. Благодаря. Започнах сам да си вярвам. В момента съм едноличен Карл. Спомена последствия в световен мащаб от промяна в електромагнитното поле на Земята. Фроби шаркимна. Всички се оплашиха от възможността да се стигне до изместване на земните полюси. Това възможно ли е? Изненада се Гамей. О, да. Нека ви обясня. Земното електромагнитно поле се образува от земната кора при въртенето и около ядрото. Учени в университета в Лайпциг разработиха модел на Земята като огромно динамо. Тежките метали и магмата в ядрото са забецът. По-леките метали в кората са намотката. Полюсите се определят от електромагнитния заряд.
Магнитните полюси са резултат от завихрения дълбоко в разтопеното ядро. Те са подвижни. Навигаторите взимат това предвид винаги. Ако зарядът на единия от полюсите отслабне, може дори да се разменят. И какво ще стане тогава? Попита Гамей. Разрушения, но не катастрофални. Електрическите мрежи ще угаснат. Сателитите ще са безполезни. Компасите също. Може да се оформят дупки в озона, а оттам и дълготрайни здравословни кризи, причинени от слънчевата радиация. Северното сияние ще се измести на юг. Мигриращи животни и птици ще се объркват. Определено си прав за разрушителните последствия, рече Гамей. Да, но те няма да са нищо, в сравнение с геоложкото изместване на полюсите. Като дълбоководен геолог, Пол знаеше много добре за какво говори Фробишер. Това е реално изместване на земната кора на ядрото, вместо изместване само на магнитното поле. Точно така. Твърдата част се измества върху течната. Има доказателства, че се е случвало и преди, след преминаване на комета. Аз съм геолог, рече Пол. Трудно ми е да си представя, че нещо, сътворено от човека, може да причини толкова големи изменения. Затова трудът на ковач бе толкова важен. Важен с какво? Фробишер стана и кръстоса няколко пъти стаята, за да събере мислите си. После спря и заговори. Това е различно. Електромагнетизмът движи цялата Вселена. Земята е заредена като титаничен електромагнит. Промени в полето могат да предизвикат промени в полюсите, както споменахме. Но има и друг ефект, който изследва ковач. Всичко около нас е постоянен баланс между материя и енергия. Пол кимна. Да разбирам ли, че ти твърдиш, че смяната в електромагнитното поле може да промени разпределението на материята по земната повърхност? Това обяснява и океанските явления, добави Гамей. Фробишер щракна с пръсти и се ухили победоносно. И двамата печелите по пура за награда, ако имах. А какво би се случило след изместването на земните полюси? Продължи с въпросите Гамей. Усмивката на Фробишер изчезна. Силите на инерция ще реагират на разместването на баланса на материята. Водите в световния океан, в реките и езерата, ще поемат в друга посока, ще заприиждат през бреговете и ще настъпят масивни наводнения. Всички електронни прибори ще откажат. Урагани и торнадо ще се развилнеят с нечувана сила. Земната кора ще се напука и това ще доведе до силни земетресения, изригвания на вулкани и изливи от лава. Радиационна болест в резултат на слънчевите лъчи, проникващи през електромагнитната обвивка, ще покоси милиони. Говориш за глобална катастрофа, промълви тихо Гамей. Не, отвърна Фробишер, още по-тихо. Говоря за края на живота. За края на света. Пътуваха обратно към Албъкърки, откъдето щяха да летят към дома. Сега бе ред на Пол да мълчи. Грош за мислите ти. Обади се по едно време Гамей. Съобразен с инфлацията, разбира се. Просто си мислех за Розуел в Ню Мексико, където ушким се разбило НЛО, наруши мълчанието си Пол. Ще отидем друг път. Мисля, че и без друго съм достатъчно замаяна от конспиративни теории, след всичко, което приятелят ни Фроби сподели. Как ти се стори той? Или е забавен ексцентрик, или е ужасяващо с всичкия си. И аз така реших, затова се замислих за Розуел. Според някои НЛО маняци, президентът назначил комитет от високопоставени учени и официални лица, за да потулят всичко. Наричали се ми и две. Звучи познато. Какво мислиш? Че паралелите са твърде много? Може би, но има само един начин да потвърдим думите му, или да ги оборим. Какъв? Между двете предни седалки седеше една невзрачно подвързана книжка. Фробишер им я даде и обясни, че това е единственото копие, което ковач отпечатал и в което били описани математическите принципи в основата на спорните му теореми. Пожълтелите страници бяха пълни с уравнения. Пол взе книжката и рече. Ласло Ковач не е можел да изпробва теоремите си, но ние можем. 20. Остин стоеше на терасата на дома си и се взираше във водата, която блестеше под краката му. Сутрешните мъгли се бяха вдигнали. Потом кохаеше на напечена от слънцето кал и диви цветя. Понякога Кърт имаше чувството, че реката си има своя Лорелай звезда с властен поглед, някаква южняшка разновидност на сирените от германските легенди, които мамели мъжете да влязат в реката и да намерят смъртта си. Звезда Лорелай Мит.
русалка на крайбрежна скала на река Рейн, която омайвала с песни лодкарите и те загивали, блъскайки се в скалите. В опналото на 19 век Клеменс Брентанова спява в балада историята на русокосата омайница, която подмамва лодкарите към смъртта им, а през 1823 година Хайнрих Хайне посвещава поема на Лорелай. След години местните жители издигат статуя, която до ден днешен краси скалата. Остин се предаде пред неустойми язов на речната Лорелай, извади 7-метровия си състезателен скул от хангара за лодки и го избута по рампата във водата. Намести се в кокпита, размърда седалката напред-назад, за да раздвижи коремните си мускули, а и за да нагласи веслата. После излезе в реката и загреба с тежестта на цялото си тялото. 3-метровите весла сякаш изстреляха източения като вретено скул. Остин ускори, докато циферблатът, който следеше за скоростта, не посочи, че е достигнал обичайните 28 удара в минута. Гребането бе неговият ежедневен ритуал и основната му форма на физическо упражнение. При гребането техниката бе по-важна от силата, тялото и ума му се сливаха, светът отвъд губеше значение, а съзнанието му се изчистваше. Докато минаваше по край старите имения, Кърт се опитваше да разбере и подреди последните събития, които се въртяха в главата му точно като водовъртежа, който за малко не погълна семейство Траут. Едно нещо не будеше съмнение. Някой беше открил как да си играе с океана. Ала с каква цел? Каква полза от вълни убийци и огромни водовъртежи, способни да потопят който и да е кораб? А и кой беше този, който притежаваше подобна огромна, безподобна мощ? Нещо се мерна в крайчеца на полезрението му и прекъсна размислите му. Друг скул, който го приближаваше. Остин прибра веслата и остави лодката постепенно да спре. Другият гребец стори същото. Двамата се спогледаха. Ново появилият се изобщо не приличаше на атлетичните, добре поддържани типове, които Остин обикновено срещаше по реката. Изпод кафеникавата бейсболна шапка на мъжа висяха дълги разтъплитки. Носеше сини слънчеви очила. Добро утро, поздрави го Остин. Мъжът свали шапката си, а с нея и изкуствените плитки. Как само спарва това нещо? Ухили се той. Скоро да си бил на по-интересни състезания. Слънцето лъщеше по потното му теме и необичайната татуировка върху главата му. Здрасти, Спайдър, Остин се облегна на веслата. Знаеш кой съм? Остин кимна. Маскировката тип Боб Марли за миг ме заблуди. Барят свира мене. Само това ми хрумна за толкова кратко. Някакъв ги продаваше на будката за сувенири, където наех лодката. Нямах много голям избор, или това, или Елвис. Добър избор, но не мога да си представя как дрънкаш на китара и пееш, каза Остин. Защо ти е прикритието? Барет посочи към превръзката на главата си. Опитаха се да ме убият. Защо? Дълга история, Кърт. Остин реши да отгатне. Има ли нещо общо с свръхниско честотни електромагнитни лъчения? По изумлението на Барет личеше, че Кърт е познал. Откъде знаеш за това? Единствено това знам. Барет примижа към изкрящата вода. Хубаво е тук. И аз така мисля, но едва ли си дошъл заради гледката. Така е. Дойдох, защото ми трябва приятел. Остин махна ръка. В приятелски води си. Ако не беше ти, щях да се превърна в обяд за косатките. Да идем у дома и да поговорим. Не е добра идея, Барет се озърна през рамо. Извади от джоба на ризата си черна кутия, голяма приблизително колкото цигарина. Това ще ни предупреди за електронно подслушване в района. За сега е чисто, но не бих рискувал. Нещо против да гребем? Мисля, че започва да ми харесва. Можем да спрем малко по-нагоре, предложи Остин. Последвай ме. Погребаха още около 200 метра и отбиха скуловете към една ниска част на брега. Някой добър човек бе сложила маса за пикник под дърветата, за отмора на гребците. Остин сподели бутилката си с вода с Барет. Мерси, отвърна той, след като отпи няколко глътки. Леле, никак не съм във форма. Не съм съгласен. Карах с доста добро темпо, а ти ме настигна. Бях в гребния отбор в Масачузетския технологичен институт. Всеки път, когато времето беше хубаво, се пусках по река Чарлз. Но беше отдавна, и той се усмихна при спомена за младежките си години. Какво си учил в МТИ? Квантова физика и специализирах компютърна логика. И на ум не би ми дошло, като съдя по вида ти. Барет се засмя.
това е за парлама. Винаги съм бил компютърджия. Отраснах в Калифорния и двамата ми родители преподаваха в университет. Влязох компютърни науки в Калифорнийския технически, а след това продължих в МТИ. Там срещнах Трис Маргрейв. Заедно измъдрихме софтуера Баргрейв. Направихме луди пари. Добре я карахме, докато Трис не се замеси с Луцифер. Луцифер. Дяволът. Луцифер е анархистки вестник от 19 век, излизал е в Канзас. Така се наричаха и групичката неоанархисти, с които се замеси Трис. Искат да сгромолясат НАР. Елит, онези, които без демократично гласуване са овладели по-голямата част от властта и парите на света. А ти къде се вместваш в цялата тази работа? Аз съм част от Луцифер. Така де, бях. Остин се вгледа в татуировката на Барет. Не ми се струваш средностатистически гражданин, Барет. Те нали ти и твоят партньор владеете също значителна част от световните пари? Разбира се. Затова ние трябваше да поведем борбата. Трис казва, че богатите и образовани мъже, които са можели да загубят най-много, са започнали американската революция. Хора като Ханкок, Вашингтон и Джеферсън са били богаташи. А каква е ролята на Маргрейв в Луцифер? Трис се смята за двигателя на Луцифер. На анархистите не им допада да следват лидери. Групата е неофициално организирана от хора с близко мислене, свързани с някои от по-активните неоанархистки групировки. Няколко десетки от по-големите кибритлии се наричат Легиона на Луцифер. Участвах повече в техническата част, отколкото в политическата. А защо е толкова амбициран Маргрейв? Трис е гениален и безскрупулен. Чувства вина, задето семейството му е забогатяло от робство и търговия с ром, но мисля, че е обсебен от идеята за власт. Той ме въвлече в цялата схема. А тя каква е? Щяхме да сринем империята на елита, за да ги принуди да се откажат от част от властта си. Сериозна амбиция. Поклати глава Остин. Дума да няма. Преди няколко седмици в Нью-Йорк им направихме демонстрация. Блокирахме електрониката на града, докато течеше голяма икономическа конференция, за да ги предизвикаме да преговарят, но все едно пчела ожили слон. Остин повдигна вежди. Чух за това. Вие ли сте го направили? Барет кимна. Колкото да им покажем, че можем. Дългосрочният ни план бе да сринем комуникациите и икономическите процеси по цял свят. Как? Използвайки набор от научни принципи, за да унищожим временно комуникационните и транспортните системи и да предизвикаме повсеместен икономически хаос. Теоремите на Ковач. Барет зяпна Остин, все едно му бе поникнала втора глава. Остин продължи. Написал съм си домашното. Знам, че Ковач е бил гений, който измислил начин да използва свръхнискочестотни електромагнитни лъчения, за да смахне природата. Боял се, че в неправилните ръце това би предизвикало земетресения, да промени климата и какви ли не още гадости. От това, което ми каза за дружките си в Луцифер, страховете му са били оправдани. Барет трепна при думата дружки, но кимна. Като цяло е така. А конкретно? Опитвахме се да предизвикаме разместване на полюсите. Северния и южния. Магнитните. Искахме да повредим комуникационните сателити. Да объркаме всички търговски сметки и да оплашим елита. Не е толкова страшно. Остин стисна устни. От кога вълни убийци, огромни водовъртежи и потъването на кораби не е толкова страшно? Барет сякаш се присви. Остин се побоя, че го е стреснал твърде много. Но Барет отново кимна. Прав си, разбира се. Не помислихме за последствията, само за технологията. А каква е тя? Флотилия от 4 кораба, всеки с устройство, построено въз основа на теоремите. Концентрирахме лъчението под косъгъл върху уязвима точка от океанското дъно. Електрическата енергия във всеки кораб стига за малък град, но не е нищо пред земната маса. Тук идват теоремите. Според тях, с правилната частота, лъчението ще се усили именно от земната маса, в която се опитва да проникне, както тромбонът усилва трептенията на човешкия дъх. Видях водовъртежа, който сте създали. Беше нещо повече от човешки дъх през тромбон. Водовъртеж. Остин му разказа накратко за катастрофата, която въртопът почти бе създал. Барет подсвирна. Знаех за вълните, които създадохме в един от тестовете си. Успяха да потопят товарен кораб и един от нашите четири.
Понякога морето връща отнетото. Водовъртежът извади на бял свят предавателния ви кораб. Успях да го обходя, преди да потъне обратно. Барет се стъписа. Какво има, Спайдър? Въпросът извади Барет от стъписването. Не помислихме за океанските смущения, които аномалиите в земното електромагнитно поле биха предизвикали. От това, което ми казваш, излиза, че са продължили и след експеримента ни. Магмата под земната кора вероятно се движи и след първоначалния стимул, подобно на концентричните кръгове в езеро, след като хвърлиш камък. Това е опасната част от теоремите. Това е тревожило и Ковач. Непредвидимостта. Какво правеше, когато се запознахме в Пюджит? Когато Южна красавица потъна, се върнах към чертежите. Правех експеримент с миниатюрна версия на предавателя. Това ли подлуди косатките? Той кимна. А защо? Електромагнитните вълни се разнасяха навсякъде. Предположенията ни бяха разумни, но отклоняваха ли се дори с наносекунда в лъченията ни настъпваше хаос. Значи Ковач е грешал. Барет разпери ръце. Публикувал е теорията си като предупреждение към света, но е задържал за себе си информацията, с която теорията би могла да проработи. Виж, това е като атомната бомба. Можеш да намериш скици в интернет и дори да се здобиеш с материалите. Но ако не притежаваш конкретни познания кое как работи, ще се провалиш, а в най-добрия случай ще получиш мръсна, радиоактивна бомба. С това разполагаме сега, електромагнитния еквивалент на мръсна бомба. Когато сте изгубили кораба, вероятно сте спрели, предположи Остин. Само го отложихме. Имахме друг кораб. В момента се готвим за още една, много голяма, емисия. Къде? Трис така и не ми каза. Вариантите са няколко. Но крайното решение е в главата му. Как се въвлече в тази лудост? Съвсем случайно и без да искам. Показах на Трис теоремите на Ковач. Смятах, че може да са полезни за бизнеса ни, но той видя в тях възможност за каузата си. Поиска да разработя система, която да предизвиква временни магнитни измествания. Приех го като научно предизвикателство. Използвах работата на Ковач за основа и попълних празнините. Разкажи ми за опита за убийство. Барет докосна плахо слепоочието си. Посетих Трис на острова Муфмейн. Мики Дойл, частният пилот на Трис, опита да ме убие. Престори се, че има проблеми с двигателя и се приземи до едно езеро. Изстрелът му ме отраска по главата, кървях много. Спасиха ме двама мъже от Бостън, които бяха на риболов там. Единият се оказа лекар. Дадох му фалшиво име и се изнесох при първа възможност. Затова са и растите. Не искам никой да разбере, че съм жив, иначе няма дълго да тъпча белия свят. А Дойл по заповед на Маргрейв ли е действал? Не мисля. Трис нещо се счалнал, тресе го мегаломанията. Ноел си е собствена малка армия, казва, че са просто охрана. Но след потъването на красавицата и след като косатките полудяха, казах на Трис, че излизам от играта и той ми отвърна, че ще отложи всичко, докато не прегледам материалите, които е открил. Точно преди да ме простреля Мики, го попитах дали Трис е зад това. Каза ми, че работи за друг. Не мисля, че лъжеше. Това повдига въпроса, кой би искал да се отърве от теб? Мики ме предупреждаваше да не огласявам плана. Когато отказах, се опита да ме убие. За когото и да работи, не е искал проектът да спира. А няма ли опасност проектът да се провали без теб? Вече не, отвърна Барет с тъжна усмивка. Както съм подготвил всичко, Трис може да насочва корабите и да отприщва силата им почти без персонал и оборудване. А кой още има интерес от успеха му? Само за още един човек знам, който знае. Джордан Гант. Управлява мрежата за глобални интереси, ги, накратко. Фондация във Вашингтон, която лобира срещу много от нещата, срещу които е и Луцифер, злоупотреба с корпоративна власт, тарифна политика, която вреди на природата, трупане на оръжейни запаси в развиващите се страни. Трис твърди, че фондацията на Гант е като Шин Фейн, политическото крило на Ирландската републиканска партия. Пазят ръцете си чисти, повече или по-малко, докато Ира върши мръсната работа под сурдинка. Значи всяка заплаха за проекта на Трис би била такава и за целите на Гант. Логично е, да. А каква е историята на Гант? Самоотлъчил се от корпоративния свят. Работил е за част от институциите, с които се борим, преди да провиди светлината. Като цяло е човек за предкамери.
тече му приказката, чаровен като политик. Не си го представям в основата на заговор за убийство, но кой знае. Струва си да го проучим. Казваш, че Маргрейв ти е дал още материали, с надеждата да промениш решението си? Каза, че ковач е намерил начин да спре размяната на полюсите, дори след като е започнал. Отвърнах, че не бих се отказал от проекта, ако Трис ми предложи обезопасителен механизъм. А как би открил нещо подобно? Имаме доказателства, че ковач не е загинал във войната, а се е преселил в САЩ, където се е оженил повторно. Мисля, че внучката му знае за антидота срещу полярното изместване. Казва се Карла Януш. Агант знае ли за нея? Би трябвало, ако съм прав за Дойл. Остин се замисли за последствията от нещо подобно. Госпожица Януш вероятно вече има мишена на гърба. Трябва да я предупредим. Знаеш ли къде живее? В Аляска. Работи в университета на Аляска в Фейрбанкс. Но Трис ми каза, че е на експедиция в Сибир. Може да е студено, но би трябвало да е в безопасност там. От думите ти, предполагам, че Маргрейв и Гант имат дълга ръка. Прав си. Какво да правим? Трябва да я предупредим. За теб най-добре е да си останеш мъртъв. Имаш ли къде да отседнеш? Място, за което Маргрейв и Гант не знаят? Имам спален чувал на Харли Тоси и торба с пари в брой, тъй че нямам нужда от кредитни карти, по които да ме проследят. Обажданията ми минават през половин дозина отдалечени клетъчни кули, тъй че са на практика непроследими. Извади черната кутия от джоба си. Сглобих това за удоволствие. Мога да пренасочвам обаждания и към луната, ако поискам. Тогава стой на път. Обади ми се утре по това време, до тогава ще имаме план. Стиснаха си ръцете и се върнаха при лодките си. Остин махна за довиждане и пое към дома си, а Барет се върна към магазинчето за найем на лодки на около километър по-нататък. Остин върна скула на стойката му. Докато се качи до всеки дневната си, вече имаше план. 21. 10 000 години след като последният вълнист мамут беше тъпкал земята под краката си, костите и бивните му подхранваха разрастващата се международна търговия с център Якутск в източен Сибир, на около 6 часа от Москва с самолет. Градът бил основан през 17 век от шайка казаци и стотици години бил последната точка на цивилизацията. През 19 век се превърнал в световна столица на търговията с кости от вълнисти мамути. А по-късно се прочул зловещо като един от островите на Гулаг, тук враговете на Съветския съюз принудително били вкарвани в златните и диамантени мини. Времето на съветския режим отминало, но търговията с кости на мамути останала и до днес. Кооперативът за слонова кост е един от главните доставчици. Разположен е в мрачен, прашен склад, обграден от разпадащи се жилищни блокове от времето на Хрущов. Зад невзрачните бетонни стени и стоманени врати се намират тонове мамутски кости на стойност милиони долари. От това забутено място те тръгват към Китай и Мианмар, където се превръщат в дрънкулки за оживените туристически пазари за сувенири. Бялото съкровище е прибрано в съндъци, подредени по рафтове от единия до другия край на склада. На една от пътечките между рафтовете стояха трима мъже, Владимир Булгарин, собственикът на бизнеса, и двама помощници, всеки хванал по един край от огромен бивник. Това е прекрасно, говореше Булгарин. Колко тежи? 100 кг, изпъшка един от помощниците. Много е тежък. Чудесно. Качествената мамутска кост струваше по 100 долара на килограм. Четвърти мъж се зададе по пътечката. Партньорът ви е тук, рече той. Булгарин вдигна поглед, все едно бе захапал лимон. Нареди на останалите да приберат бивника в съндък, пълен с дървени стърготини, и да го преместят в страни. Може би щеше да е по-добре да направи от бивника малки мамути или обеци, вместо да го изнася цял, така щеше да спечели много повече. Докато крачеше към офиса си, месестото му лице помрачня. Така нареченият му партньор всъщност бе онова, което в САЩ наричаха събирач. Бандит-мафиот, който идва веднъж месечно от Москва, за да вземе процент от печалбата, да обвини Булгарин, че се стиска и да го заплаши, че ще му струши краката. Неизбежно бе руската мафия да не бръкне с лепкави пръсти в търговията с мамутска кост. Бизнесът растеше, благодарение на международната забрана срещу търговията с слонова кост от Африка. Обитателите на Якутск традиционно бяха част от търговията с мамутски кости от векове.
И как да иначе, като под вечните сибирски ледове бяха погребани над 10 милиона от тези зверове, огромен източник на материал. Политическите промени също се отразиха благоприятно на търговията с мамутска кост. Москва винаги бе държала здраво търговията с злато и диаманти в Якутск, но местните пък търгуваха с китайците от 2000 години и най-добре знаеха как да припечелват от костите на древните изполини. Костта трябваше да се обработи, за да представлява законен износ, но някои доставчици като Булгарин пренебрегваха закона и изпращаха на купувачите необработени кости. Когато Москва се оттегли, веднага я замени мафията. Миналата година кооперативът ненадейно бе посетен от група мъже, най-страховитите, които Булгарин беше виждал някога. Всички бяха облечени в черни полаблузи и черни кожени якета и спокойно обясниха, че стават партньори в бизнеса. Булгарин бе дребен крадец и често се отъркваше в по-жестоките елементи от руския подземен свят. Когато онези му казаха, че той и семейството му имат нужда от закрила, Булгарин нямаше нужда от допълнителни обяснения. Съгласи се безропотно, а московчаните пратиха двама души с автомати, за да охраняват инвестицията си. Булгарин бе объркан и раздразнен от посещението. Като почасовник, партньорът му идваше винаги в последния четвъртък на всеки месец. А днес бе втората сряда. Въпреки това, когато влезе в малкия си претрупан офис, той се ухили широко, очаквайки Карпов, обичайния представител от Москва. Този обаче беше друг. И той беше облечен с черен костюм и черно поло, но бе по-млад и за разлика от Карпов, който прибираше парите с престорена добросърдечност, изражението на новия бе студено като якутска зимна нощ. Той изгледа Булгарин сурово и рече: «Не обичам да чакам. Много съжалявам». Булгарин не сваляше усмивката от лицето си. Бях в другия край на склада. Карпов болен ли е? Карпов само събира мари. Сега имаме по-сериозна работа. Искам да се свържеш с хората на остров Айвари. Това не става толкова лесно. Не те питам дали е лесно или трудно. Просто го направи. Няколко дни по-рано от Москва се бяха обадили ни Булгарин и му бяха наредили да събере отряд от най-закоравелите ловци на мамутска кост и да ги изпрати на острова. Тяхната задача беше да открият научния екип на острова, да отвлекат от него американката Карла Януш и после да я предадат на друг отряд, американци, които идвали от Аляска. Мога да опитам, отвърна Булгарин. Но времето. Трябва да промениш инструкциите. Кажи им да вземат жената и да я изведат от острова. Ами американците. Хората им не могат да дойдат. Но бяха готови да платят много за операцията, тъй че явно жената е ценна. Ще поговорим с нея, ще видим какво знае и ще я държим за откуп. Булгарин свира мене. Типична московска мафия. Груби и директни измамници. А другите учени? Кажи на хората си да не оставят свидетели. По гръбнака на Булгарин пробяга тръпка. Не беше херовим, че и на младини бе разбил няколко глави, а и ловът на мамутска кост бе жестоко занимание. След като мафията му стана партньор, изпратиха в града неколцина, които благодушно можеха да се нарекат измета на човечеството. Скоро след това някои от конкурентите му изчезнаха. Така че за Булгарин не беше никакъв проблем да се образи, че като свидетел, самият той чака реда си за премахване. Щеше да изпълни нарежданията, но вече обмисляше как да хлопне кепенците и да се умита от Якутск. Кимна с пресъхнала уста и отвори един шкаф, в който имаше последен модел радиопредавател. Минути по-късно говореше с ловците. Използвайки хитро измислен код, в случай, че някой подслушва, той извика предводителя, жесток мъж на име Гриша, наследник на сикхски монголци, изхранващи се от столетия като ловци на слонова кост. Предаде нарежданията. Гриша поиска уточнения, за да е сигурен, че е разбрал заповедта, но иначе нямаше въпроси. Готово, каза Булгарин. Мафиотът кимна. Утре ще се върна, за да се уверя, че всичко е наред, каза той и излезе. Булгарин избърса потта от челото си. Не знаеше кое е по-лошо, да се разправя с главорезите от Москва или с тези, които работеха за него. Но едно беше сигурно, дните му в Якутск бяха преброени. Щеше да е в безопасност, докато му докарат заместник, но междувременно щеше да задейства отдавна подготвени планове. Имаше милиони в швейцарските си сметки. Женева беше хубав град, или Париж, а може и Лондон. В бизнеса с скъпоценни камъни също има пари. Всичко бе за предпочитане пред сибирските зими. Усмихна се.
Мафията може би му правеше голяма услуга. 22. Петров тък му се канеше да излезе от офиса си в една от безличните московски правителствени сгради, когато секретарката му каза, че го търсят по телефона. Беше в отвратително настроение, защото не успя да се измъкне от дипломатически коктейл в норвежкото посолство. Норвегия? Пушена риба до повръщане. Мислеше да се налее с водка и да се изложи, за да не го канят отново. Запиши какво искат, после ще ми кажеш, изръмжа той. Но докато излизаше през вратата, се обърна. Кой е? Някакъв американец. Казва, че името му е Джон Доу. Петров се стъписа. Сигурна ли си? Изфуча по краю задачената си секретарка, върна се в офиса и грабна телефона. Петров. Здравей, Иване. Едно време сам си вдигаше телефона, рече човекът от среща. А ти едно време се казваше Кърт Остин, въпреки, че процеди думите си през зъби, веселите пламъчета в погледа му издаваха колко се радва. Туше, стари друже. Все същият язвителен КГБ-ец. Как си, Иване? Добре. Колко време мина от онази работа с Разов? Няколко години. Каза ми да ти се обадя, ако ми потрябва услуга. Остин и Петров бяха работили заедно, за да попречат на плановете на Михаил Разов, руски демагог в основата на заговор да отприщи цунами на източния бряг, използвайки летливи океански залежи от метанхидрат. Имаш късмет, че ме хващаш. Тък му тръгвах към вълнуващ купон в норвежкото посолство. С какво да ти услужа? Завала аз трябва да стигнем до новосибирските острови колкото се може по-бързо. Сибир. Петров се позасмя. Сталин е мъртъв, Остин. Вече не пращат хората в ГУЛАГ. Той се поозърна. Онези, които обидят висшестоящите, получават повишение, звание и голям офис, обзаведен отвратително, където умират от скука. Пак си бил непослушен, Иване. Точната дума няма добър превод на английски. Да кажем, че е неразумно да злепоставиш висшестоящ. Следващия път, като говоря с Путин, ще вмъкна няколко хубави думи за теб. Ще се радвам да пропуснеш. Именно него злепоставих. Изобличих него в близък приятел, който прибираше пари от нефтена компания. Правителството пое контрола над компанията, след като арестуваха собственика. Обичайните кремълски безумия. Отнеха ми поста в разузнаването. Имам твърде много високо поставени приятели, тъй че не можеха да ме накажат пряко, затова ме натикаха в златна клетка. А защо Сибир? Не мога сега да навлизам в подробности. Само ще ти кажа, че е крайно спешно. Петров се усмихна. Кога не е? Кога искаш да тръгнете? Остин се бе обадил на Петров, след като опита да проследи Карла Януш от университета на Аляска. Шефът на катедрата, с когото се свърза, му каза, че Карла е на експедиция в новосибирските острови. Остин разбра, че трябва да побърза, когато мъжът му каза, че за трети път тази седмица някой пита за експедицията до острова Айвари. Веднага, рече той на Петров. Бързаш явно. Ще се обадя на посолството във Вашингтон и наш куриер ще ти донесе документите. Но помощта си има цена. Трябва да ми позволиш да те черпя едно и да си поговорим за едно време. Има сделка. Ще ви трябва ли помощ, като стигнете? Остин се замисли. От опит знаеше, че представата на Петров за помощ е кораф отряд от спецназ, въоръжени до зъби и жадни за въргал. Може би по-късно. В началото ще е нужен по-хирургически подход. Тогава ще подготвя медицински екип, ако ви притрябват хирурзи. Може и аз да се присъединя. Май не се шегуваше, че си отекчен, отбеляза Остин. Нищо подобно на едно време, отвърна Петров носталгично. Ще си говорим на попитие, обеща Остин. Извинявай, че бързам, но имам да звъня и другаде. Ще ти се обадя, за да уточним подробностите около пътуването. Петров каза, че разбира и посъветва Остин да държат връзка. Затвори и каза на секретарката си да отмени колата, която щеше да го откара на коктейла. Обади се на посолството във Вашингтон. Там никой не знаеше, че го бяха превърнали в писарушка, тъй че успя да прокара документи на Остин и Дзавала до Русия, като част от експедиция на НАМТ. Когато се увери, че документите ще са Остин до час, се облегна назад в стола и запали една от любимите си хавански пури. Замисли се за срещите си с дразновения американец от НАМТ. Петров бе минал 40-те, имаше широко чело и високи скули. Би бил хубавец, ако не беше огромният белек на дясната му буза.
Беше му от Остин, но не го винеше за това. Бяха се сблъскали неколкократно, докато работеха за специализираните военноморски разузнавателни отряди в страните си по време на студената война. Съперничеството им се поразгорещи, когато руснаците опитаха да заловят потънала шпионска подводница и екипажа й. Остин успя да спаси екипажа и предупреди Петров, че е поставил експлозив с таймер на подводницата. Разгневен, че са го надхитрили, Петров се спусна с своята мини подводница и експлозията го застигна. Но произшествието не бе по вина на Остин, всъщност от него Петров се получи да не позволява емоциите да управляват действията му. По-късно, когато се озоваха рамо до рамо на мисията срещу Разов, се оказаха силен екип. Ако Остин си мисли, че може да ми отнеме възможността да се позабавлявам в собствената си страна, греши много, помисли си Петров. Вдигна телефона и задвижи нещата. Остин пък говореше с завала. Бях буквално на вратата, каза Джо. Ще се видим в Намт. Промяна в плановете. Отиваме в Сибир. Сибир ли? Попита Джо с очевидна липса на ентусиазъм. Аз съм мексиканец. Студеното не ми се отразява добре. Не забравяй да си вземеш слиповете с подплата. Аз ще си взема широкоцевната траперска пушка, рече Остин, така Джо наричаше едрокалибрения револвер Боулън. И няма да е излишно да си направиш застраховка. Разбраха се да се видят на летището и Остин отиде да си стегне багажа за Арктика. На хиляди километри от тях Шрьодер седеше във възтясната каюта на кораба и преглеждаше отново топографската карта на острова на Слоновата кост. Отдавна бе научил, че трябва да познаваш терена на мисията си, независимо дали са стотици квадратни километри или няколко градски пресечки. Бе гледал картата толкова пъти, че имаше чувството, че познава острова, сякаш е бил там. Парчето земя беше широко 15 на километра и дълго 30. Морето бе ерозирало вечните ледове, тъй че брегът бе нащърбен и напомняше на отчупено парче от глинен съд. На южния бряг една вдлъбнатина с формата на полумесец оформяше естествен пристан, близо до устието на някаква неголяма река. През тундрата лъкатушеха пресъхнали корита на древни реки. Отдавна спящ вулкан стърчеше като черен цирей от леда. Шрьодер отмести картата и прелисти един стар пътеводител, който купи от една антикварна книжарница, докато чакаше да дойде корабът, който щеше да го откара на острова. Доволен установи, че руският му още го бива. Островът бил открит случайно в края на 18 век от руски търговци на кожи. Островът бил пълен с купищата животински кости и мамутски бивни, затова и го кръстили Айвари. Търговията с кожи приключила след оргия, последвана от убийства и тогава дошли ловците на мамутска кост. Те намерили огромен пазар сред майсторите резбари в Китай, а и други части от света. Осъзнало неочаквания си късмет, руското правителство раздало привилегии на определени предприемачи. На работа при един от тях се хванал мъж на име Салников, който обходил всички арктически острови. Остров Айвари имал най-богати залежи, но бил и най-отдалечен, тъй че останал относително непокътнат за сметка на по-достъпните места на юг. Неколцина безстрашни ловци на Слонова кост установили поселище край устието на реката и го нарекли градът на Слоновата кост, но като цяло островът си останал безлюден. На вратата се почука и се показа кръглото лице на един полуескимос. Лодката е готова да ви откара на брега, господине, рече той. Шрьодер взе багажа си и последва моряка до перилата на левия борт на траулера. Оттам слезе в лодката. Докато морякът зад него гребеше, Шрьодер отместваше с дълга кука парчетата лед в неподвижните води. След няколко минути дъното на лодката простърга по чакълестия бряг. Шрьодер хвърли торбата си на брега, излезе и помогна на мъжа да избутат лодката обратно във водата. Не откъсна погледа си от лодката, докато не се скри в мъглата. На стотина метра от брега тя вече едва се виждаше сред влажната пелена. Бяха се разбрали корабът да го чака 24 часа. Шрьодер щеше да се върне на брега и да даде сигнал да го вземат. Надяваше се да води и Карла. До сега не се бе запитал дали ще успее да я убеди, че е в опасност. По-късно щеше да мисли за това. Сега имаше друга важна работа, да я открие. Дано не е закъснял. Беше в добра форма за възрастта си, но нямаше как да отрече, че тялото му, след почти 8 тежки десетилетия, бе започнало да се предава. Боляха го мускулите и ставите, а напоследък бе започнал и да куца. Шрьодер дочу ръмженето на рибарското корабче. Отдалечаваше се.
капитанът явно бе решил да си тръгне с половината пари, вместо да чака Шрьодер и да си получи и останалото. Шрьодер свира мене. Още от началото му бе станало ясно, че онзи е мошеник. Нямаше връщане назад. Огледа онова, което можеше да види от острова. Плажът се изкачваше плавно нагоре, нямаше да е труден за прекосяване. Шрьодер метна торбата на рамо и тръгна. В пясъка се виждаха ясни следи от стъпки. Явно това беше главният път към града на слоновата кост. След около десетина минути вървене по край реката, зърна жалкия бивак от схлупени постройки, получил званието град и не можа да сдържи смеха си. Големите, разноцветни шатри край старите сгради му подсказаха, че е открил и бивака на експедицията. Когато приближи, с изненада установи, че сградите, които отдалеч приличаха на каменни, всъщност бяха построени от хиляди кости. Надникна в две от постройките и откри спални чували. Третата бе заключена. Надникна и в шатрите. Една бе пригодена за трапезария и кухня. Разходи се из бивака, като подвикна няколко пъти, но никой не му отговори. Загледа се в свъсения стар вулкан, а после погледът му се плъзна вляво и вдясно. Никъде нищо не помръдваше. Не се изненада, в проломите по острова можеше да се скрие цяла войска. Шрьодер се върна при реката и зърна отпечатъци от ботуши, водещи към вътрешността на острова. Набитото му око различи следите на петима души. Двама от тях оставяха по-плитки отпечатъци и очевидно бяха по-леки, най-вероятно жени. Част от умората му се разсея, оживи се от възможността да се срещне с кръщелницата си и ускори крачка. Малко след това обаче вълнението му премина в тревога. Първите стъпки бяха заличени от други, по-тежки. Някой следеше Карла и екипа й. 23. От възвишението, където беше застанала. Карла видя, че островът не е арктическа пустиня, както си мислеше. Нямаше дървета, но тундрата гъмжеше от растения джуджета, треви, махове и острици, които покриваха острова като смеко одеяло. Тук там избухваха цветове, глухарчета, лютичета и върбовки. Сутрешното слънце беше стопило мъглата и искреше по няколко поточета и езерца. А в небето шумно кръжаха морски птици. Представи си как е изглеждал този суров пейзаж преди хиляди години, когато вятърът е рошел буйните треви, а степите са били пълни с огромни стада мамути. Навярно е имало и бизони, и вълнисти носорози, и гигантски земни ленивци, и спотайващи се хищници като саблезъби тигри. Почти подушваше животинския мускус, който е изпълвал въздуха, и почти усещаше треперещата под краката на гигантските животни земя. Изведнъж, сякаш зълмагьосник бе размахал жезъл, мамутите и всички останали създания бяха измрели. Този въпрос я тормозеше, откакто се помнеше. Като много други деца и тя бе запленена от динозаврите и огромните бозайници, наследили планетата след тях. Дядо й бе единственият учен, когато познаваше, затова естествено го бе попитала защо са изчезнали тези величествени създания. Ококорена го слушаше, докато й разказваше как светът се е изместил, а после го попита може ли да се случи отново. Той каза да и тя и досега си спомняше как не успя да заспи онази нощ. Разбрал за страха й, няколко вечери по-късно той я научи на една детска песничка, която отново щяла да върне света в руслото му. Опитваше се да се сети за нея, когато чу, че някой я вика. Карла. Мария Арбатова й махаше с ръка. Време беше да продължат и Карла се отправи към групата, която я чакаше. Време бе да се заемат с задачата си. Знаеше, че няма да е лесно. Откритието на бебето мамут бе изключителен късмет. Но заедно с това островът бе богато находище на останки от древното минало. Ако тук не може да открие каквото търси, щеше да зареже завинаги експедициите и да се захване с музейни каталози. След обилна закуска, учените бяха поели на път рано-рано сутринта. И той Сато се бяха подготвили първи. Носеха напълно еднакви дебели екипи. Всичко по тях, от ботушите до шапките, беше напълно еднакво, сякаш клонирано. Сергей бе по-навъсен от обикновено и дори чаровната усмивка на Мария не можеше да оправи настроението му, тъй че накрая тя просто спря да му обръща внимание. След като закусиха, метнаха раниците на рамо и се опътиха към вътрешността на острова, като следваха реката. Движеха се бързо през тундра. Изминаха десетина километра и спряха да починат до възвишението, на което Карла се беше качила. Докато наместваше раницата на гърба си, тя рече. Питах се как сте пренесли екземпляра чак до бивака. Сигурно тежи поне 100 кг.
И то се усмихна и посочи раницата си и тази на Сато. Надуваеми салове. Отнесохме бебето до реката, а оттам плавахме. И то се усмихна и се поклони вежливо, когато Карла ги похвали за находчивостта. Сергей тръгна напред, последваха го Карла и Мария, а японците останаха накрая. Поеха в посока, която ги отдалечи от реката. Теренът се промени, появиха се леки възвишения и долини, а над тях се извисяваше вулканът. Колкото повече го приближаваха, толкова по-високо се издигаше той, като олтар на вулкан, бога ковач. Минаха покрай няколко езерца, като си проправяха път през туф и трева, от които излитаха орляци мигриращи птици. Температурата се покачи до около минус един, но вятърът от към океана подсилваше студа и Карла беше доволна, че си сложи пухения анорък. Слязоха в широк около 10 метра пролом и вятърът спря да ги мъчи. От двете им страни се извисяваха близо 6 метрови стени. Насред пролома течеше тясно поточе, дълбоко не повече от метър. След около 2 часа монотонно ходене скалните стени се промениха и Карла с изненада установи, че всъщност проломът е древно гробище. Наоколо се въргаляха стотици кости, разкопани от дълбаещата река. Карла се спря и вдигна една кост от крака на бизон, която пасваше идеално в ставата на друга кост на няколко метра по-нататък. Спътниците й обаче изобщо не бяха впечатлени. Те не обръщаха никакво внимание върху какво стъпват, тъй че Карла трябваше да захвърли костите и да побърза да ги настигне. Ядоса се на нехайството им, но скоро разбра защо колегите й реагират така. След поредния завой, забеляза, че ниските скални образования са всъщност от кости, с всякакви размери от всякакви животни, пресовани от ледовете. Тя бързо разпозна в каменелости от коне пигме и древни елени, ребра, бедрени кости, както и огромни бивни от мамути. Гробището се ширеше поне на 200 метра напред. Сергей тържествено заяви, че са стигнали целта си и пусна раницата си до сивия пепелен кръг на едно огнище. Това е базовият ни лагер, обясни той. Останалите от групата също оставиха багажа си и продължиха само с фотоапаратите и няколко инструмента. Карла се замисли за бебето мамут. Умираше от нетърпение да го изследва. От тъканите и хрущялите можеха да разберат кога е живяло и кога е загинало. По бивните имаше годишни кръгове, също като кръговете по дървесен ствол, по които щяха да научат много неща за промените в сезоните, за метаболитните процеси и за миграционните цикли. Семената и прашецът в стомаха му пък щяха да им разкажат за флората от преди хиляди години. След десетина минути стигнаха до плитка пещера в една от стените. Тук намерихме бебето, посочи Сергей. Нащърбената кухина бе широка метър и половина и дълбока около метър. Как го измъкнахте от леда? Полюбопитства Карла. За жалост, нямахме мъркуч, за да го стопим, отвърна Мария. Трябваше да работим с чукове и длета. Значи трупът е бил отчасти разкопан. Да, трябваше само да го освободим малко по краищата. После обясни, че са скалъпили груба шейна от бивни и го извлекли до реката. Оттам стигнали до бивака и го преместили в бараката, където температурите дори денем били под нулата. Карла огледа внимателно дупката. Тук има нещо необичайно, каза накрая тя. Четиримата се скупчиха край нея. Нищо не виждам, свира мене Сергей. Виж, още по-дълбоко има и други кости. Очевидно са на няколко хиляди години, тя разчисти малко изгнилата растителност в дъното и им показа. Явно вашето мамутче се е наместило тук по-скоро. Навярно е от лошия ми английски, но не съм сигурен, че ви разбирам. Погледна я изпитателно и леко ядоса носато. Да, какво искаш да кажеш? Сергей не се преструваше, че крие нетърпението си. Не знам какво искам да кажа. Казвам само, че е странно, че плътта му не е изгнила. Сергей кръстоса ръце и огледа останалите с победоносна усмивка. Разбирам, кимна Мария. Изненадана съм, че не сме го забелязали. Проломът още се наводнява от време на време, когато реката си вдигне нивото. Възможно е внезапно наводнение да е отмило екземпляри от някоя скална стена и да го довлякло до тук, където отново е замръзнал. Сергей усети, че започва да губи почва в този разговор и ги прекъсна рязко. Не сме дошли да оглеждаме дупки. И продължи ядосано нататък. На 30 метра от находката проломът се разклоняваше. Ти и Мария тръгнете натам, посочи той вляво на Карла, а ние ще огледаме другия ръкав. Вече сме минавали от тук. Възпротиви се Мария. Потърсете пак.
Може да намерите и други плаващи мамути. Нещо проблесна в очите на Мария. Сато предусети надвисващата буря и се намеси. Нека да проверим дали радиостанциите ни са на една и съща честота. Словесното спречкване се размина, провериха радиостанциите и батериите, а после се разделиха. Какво му е на Сергей днес? Попита Карла. Скарахме се за теорията ти снощи. Той твърди, че изобщо не е вярна. Отвърнах, че не иска да ти признае нищо, защото си жена. Този мой мъж е такъв мачо. Може би му е нужно малко време, за да обмисли твърденията ми. Старият козел ще спи с айсберг до вечера. Това със сигурност ще поохлади страстите му. Двете избухнаха в смях, който се понесе из пролома. След няколко минути Карло разбра защо Мария така се ядоса, задето им бе отредено лявото разклонение. Нямаше почти никакви кости. Мария обясни, че са оглеждали и дясното до някъде и било много по-богато на кости, отколкото това. Докато оглеждаха стените, радиостанцията на Мария припука. Обади се и то. Мария и Карла. Моля, върнете се незабавно там, където се разделихме. Така и сториха. И то ги чакаше. Каза, че трябва да им покажат нещо и ги поведе към пресъхналия приток. Другите двама ги чакаха край един насип, който изглеждаше като взривен с динамит. Някой е копал тук, посочи Сергей. Кой би го сторил? Недоумяваше Сато. Има ли други хора на острова? Попита Карла. Мислехме, че няма, отвърна и то. Преди няколко вечери ми се привидя светлина, но не бях съвсем сигурен. Изглежда, че зрението ви е отлично, каза Сато. Не сме сами. Ловци на слонова кост, досети се Сергей. Взе една струшена кост сред стотиците, пръснати по земята. Нямах представа, че са стигнали до тук. Грехота е. Никаква наука няма в това. Все едно някой е блъскал с чук. Всъщност с преносим пневматичен чук. Каза някой на руски. Гласът принадлежеше на едър мъж, който стоеше на края на една от скалните стени. Бе широколик, с дръпнати очи и високи скули. Явно с монголоидна кръв. Над горната му устна бе провиснал тънък, дълъг мустак. Мъжът се усмихваше широко. Карла бе учила руски в Фейрбанкс, тъй че разбра какво говори. Но автоматът в ръцете му бе още по-красноречив. Той подсвирна и след миг се появиха още четирима мъже. Двама застанаха от едната страна на групата учени, а другите двама – от другата им страна. Всички бяха въоръжени, с обветрени и небръснати лица, хладни погледи и устни, изкривени в подигравателни усмивки. Сергей, макар и суетен темерут, показа неочаквана смелост, породена от научно възмущение. Вие ли сте го направили? Посочи той из почупените кости. Мъжът сви рамене и не благоволи да отговори. Кои сте вие? Продължи Сергей. Мъжът пренебрегна въпроса и погледна право в Карла. Търсим Карла Януш. Собственото име от устата на непознатия я стресна. Сергей инстинктивно я погледна, но после размисли и заяви. Не познаваме такава. Мъжът с монголоидните черти даде рязка заповед и мъжът, който стоеше най-близко до Карла, я сграбчи грубо за лакътя с покритата си с пръст длан и я дръпна към себе си. Тя се възпротиви, но той я стисна толкова здраво, че Карла видя звезди пред очите си. Мъжът видя болката, изписана на лицето й, и се усмихна злобно. Притисна я до себе си и смъртта отдъха и тялото му почти я задави. Карла погледна през рамо. Отвеждаха останалите учени към другата част на пролома. Предводителят на ловците не се виждаше горе на скалата. Когато всички се скриха от погледа й, Карла чу писъка на Мария и виковете на мъжете. Из пролома се понесе ехо от изстрели. Карла се опита да изтича при колегите си, но похитителят я дръпна безмилостно за косата. След острата болка дойде яростта. Тя се завъртя и се опита да му издере очите. Той отново я дръпна за косата, но този път по-далеч от себе си и пръстите й одраскаха само четината по бузите му. Мъжът замахна с опакото на дланта си и я удари. Зашеметена, Карла не успя да стори нищо и се просна на земята. Главата й изкънтя върху леда, а пред очите й избухнаха звезди. След минута погледът й се проясни, онзи я зяпаше, развеселен, а сетне с поход в свинските си очички. Остави оръжието си по-далеч от Карла и започна да се разкопчава. Явно беше решил да се позабавлява с пленницата си. Карла се опита да пролази назад, но той се засмя и стъпи с ботуша си върху врата й. В безсилието си тя заудря по глезена му и се замята, едва дишаше.
Изведнъж мъжът се изкашля, а усмивката му премина в маска на изумление. От крайчеца на устата му се процеди струйка кръв. Мъжът се завъртя сякаш на забавен каданс, ботушът му се плъзна от врата на Карла, а тя видя между лопатките му да стърчи дръжката на ловджийски нож. Коленете му омекнаха и той се струполи. Карла се претърколи, за да не се окаже под мъртвото тяло. Радостта й обаче се стопи бързо, към нея коцукаше друг мъж. Беше висок, но беше в контражур и Карла не можеше да види лицето му. Тя се помъчи да се изправи, но отново се струполи безсилна на земята. Мъжът я повика по име. Господи, колко отдавна не бе чувала този глас. После черна пелена се спусна пред очите й. Когато се свести, мъжът бе клекнал до нея, държеше нежно главата и квасеше на ранените й устни с вода от манерка. Тя позна издълженото лице и светло-сините очи, пълни с грижа. Карла се усмихна, въпреки болката. Чичо Карл. Промълви като на сън. Шрьодер сложи шапката си от лисича кожа под главата и като възглавница и стана да си прибере ножа, като го обърса в кожуха на мъртвия. После взе автомата му и го нарами. Взе си шапката, подхвана Карла и я метна на рамо като пожарникар. Из пролома се понесоха гласове. Шрьодер усети силна болка в глезена, но не й обърна внимание. Като пристъпваше внимателно, той понесе Карла в посока, обратна на гласовете. Скриха се зад един завой секунди преди монголецът и останалите от шайката да открият човека си. Нужни им бяха няколко секунди, за да установят, че е мъртъв. Мъжете извадиха оръжията си и се заоглеждаха подозрително наоколо. После тръгнаха напред. Шрьодер побягна, за да спаси живота си, както и животът на Карла.